Слава да бъде на името Ти, Господи! Благодариме Ти, че отново ни събираш на молитва пред Тебе в този молитвен дом. Ние вярваме, че Ти си дошъл преди нас. Господи, днес ще си спомним, Исусе, за Твоите мъки, страдания, унижения. Човеците наистина не знаеха какво правят. И Ти се помоли, Отче, прости им, защото не знаят какво правят. Понякога и ние не знаем какво правим. И затова Те молим, Исусе, да ни простиш и да помним Твоите страдания, да помним Твоята смърт, винаги да помним, че Ти възкръсна за нашето оправдание. Винаги да помним, че Ти искаш да бъдем там, Ти каза в Твоята първосвещеническа молитва, Отче, искам да бъдат тия, които са Мои. Там, където съм аз, да гледа славата Ми, която Ми беше дал преди сътворението на света. Помогни ни, Господи, да опазим вярата до край и да бъдем там, където си Ти, заедно с всички свети, с Твоята свята майка, с апостолите, с пророците, с мъчениците, за всички, които от века са Ти угодили. Господи, помогни ни да опазим вярата до край. Ние сме човеци грешни и съгрешаваме и затова Те молиме, каквото сме Ти съгрешили с думи, мисли, дела, болно и неволно. Порасти ни скръпта на Исус, Отче, свати и праведни, и очисти ни, освети ни, и употреби ни за Твоя слава и за добро на човеците. Благодариме Ти, Господи, благодаря Ти и аз, Господи, че ме вдигна, че пропъди този вирус, че нормализира кръвното, че нормализира всичко. Благодаря Ти, Господи, благодаря Ти, славя Те и Те величая, Господи. Слава да бъде на името Ти. Благослови ни, помилувай ни сега. Благослови това наше събиране. Благослови хвалението ни. Благослови, Господи, говоренето. Благослови слушането. И помагай ни, Господи, да Те следваме. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те да благословиш брат Тодор, болният другаря. Освободи го от всички болести и страдания. Благослови и Тодор Патриков, днес им е имен ден. Благослови го, помилувай го, употребявай го на Божията нива. Помагай му, но също така го държи. Господи, да бъде внимателен, защото като православен християнин да не похули говорене на езици или Святия Дух и така да навлече проклетия върху себе си. Ние Те молиме за тия, които са притеснявани в работата. Явно Господ е допуснал тия притеснения, така като им каже, излезте оттам да го послушат. Така беха притеснявани юдеите, израелтяните в Египет. И ако те им беше добре, нямаше да тръгнат оттам. Затова Те моля, Господи, опази тия наши брати и сестри, които са в утеснение, които са преследвани, които са измъчвани. И особено Те молим и тия, които са в страните, където християните се преследват и избиват. Бъди им, давай им двойна, тройна и стократна благодат да устояват до край. Помилвай ни, благослови ни с нас и в нас, остани Душе Святи. Дойди, Душе Святи, на нашето събрание. Заповядай на нашето събрание. Бъди Господар на това събрание. Ръководи това събрание. Слава да бъде на името Ти. Дойди, Душе Святи. Алилуя! Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за Криси. Господи, освободи я съвършено. Мир и радост дай в душата й. Господи, благослови я. Моля Те за сестра
Розалия. Господи, изцели кръка и изцели я съвършено. Молиме те за Николай. Съвършено изцеление. Молиме те за Юлия. Господи, укрепи го, утвърди го във вярата. Мило за Маргарита и дъщеря. Господи, благослови ги. Мило за Мария. Господи, освободи я. Мило за проблемите на Йоанна и за Кирил. Боже, благослови ги. Мило за Динка, мило за Ясен, мило за брат Виктор, милост, Господи, за всички нас, помилвани, благословени, мило за брат Христо, мило за брат Панчо, мило за брат Кирил, мило за брат Димитър, е дошъл между нас. Господи, благослови ни, помилвай ни, ето ни, стоиме пред Тебе, мило за Теменушка, мило за брат Георгий и Теменушка, Господи, благослови ни, мило за Любомила, Господи, Церия съвършено, слава Тебе, мило за сестра Богинка и нейния дом, благослови ни, Господи, мило за Кирил и сина му Кирил, Господи, милост, за Йордан, мило за Йордан, Господи, помилвай ни. Слава да бъде името Ти. В Твоите ръце се оставаме поклон на святото Ти име, свято Тройце. Един Бог в три лица, слава да бъде името Ти. Амин. Когато покани Бога на събранието, казва, аз съм тук. Така, аз усетих, че тук. Освен това, за Кристина. Една бяла мишка, обаче после се превърна в плюшена играчка. Абе, тя е една играчка, бе, верно, ама я разигра. Димитре, не сядайте на последния ред. Така ми се каза, последния ред е осквернен. На всички казвам. Последния ред е осквернен. Некой нещо е пръскал там, Господ да го вразуми, който го е правил. Задължително вероучение. Ще го кажа няколко думи за вероучение. Годините ранни, спомните жажда и ревност Христа. Как се отдали Ей, ти за брата, моли
стига. Yeah.
Yeah.
гледам едни мравки, като се наредили и ги проследих там, върват от едната страна, от поляната, отиват некъде на друго место, една след друга, ма много, огромна армия. Вървеха, вървеха и отидаха натам. На другия ден отивам и ги виждам, се връщат. И всяка носи по едно зрънце нещо. Обратно, аз панах една мравка и служих там настърни. Тя ходи, мута се и намери там пътеката и се включи в реда и си тръгна. И си мисля, дявола ни фаща така и не отклонява, ние трябва да се върнем в църквата и да си вървиме, нали? И кой ги научи, кой, какъв командир имаха, значи цял ден вървеха в една посока, на другия се връщат, ама всека носи нещичко и за зимата там да натрупа в бравуняка да има какво да се яде. Кой ги учи? Господ им дава база от знание на най-мъничките. Така, има ли друга песен? Какво се носи? Oh,
си там броя. Светия апостол Павел до Римлян. Павел, раб на Исуса Христа, призван апостол, отреден за Божието благовестие, което Бог от по-напред бе обещал чрез пророците си и светите писания. За своя син, роден по плът от Давидовото семе, и открил се за Сина Божий, чрез силата на чудеса, от духа на освещението, чрез възкресението от мъртвите, Исуса Христа, Господа нашим, чрез когото получаваме благодат и апостолство, да в Негото име да покоряваме на вярата всички народи, между които сте и вие, призваните от Исуса Христа. Благодат и мир от Бога Отца нашего и Господи Исуса Христа, на всички вас, които сте в Рим възлюблени Божи, призвани свети. Преди всичко, благодаря на моя Бог, чрез Исуса Христа, за всички вас, дето за вашата вера се говори по цял свят. Бог, комуто служа с духа си, като благовествам за сина му, ми е свидетел, че непрестанно си спомням за вас. И винаги се моля в молитвите си, дано с Божия воля ми се падне някога да дойда при вас. Защото копнея да ви видя, за да ви предам някой духовен дар за ваше укрепване, сиреч, като бъда между вас, да се утешавам взаимно чрез общата вяра наша, ваша и моя. Не искам, братя, да не знаете, че много пъти се канах да дойда при вас, но срещах пречки дори и до сега. Та да имам някой плод и между вас, както между другите народи. Аз имам дълг към елини и варвари, към мъдреци и неуки, тъй че колкото зависи от мене, готов съм да благовествам и вам, които сте в Рим. Не се срамувам от благовестието Христово, понеже
То е сила Божия за спасение на всеки вярващ. Първом на юдеин, сетне и на елин. Защото в него се открива правдата Божия от вяра към вяра. Както е писано, праведният чрез вяра ще бъде жив. Гневът Божий се открива от небето върху всяко нечестие и неправда на човеците, които вършат истината в неправда, които държат истината в неправда. Тъй като онова, що може да се знае за Бога, там е ясно, понеже Бог им го откри. Защото онова, що е видимо у него сиреч вечната му сила и Божеството, се вижда още от създание мира, чрез разглеждане творенията, тъй че те са без извинение. Понеже те като познаха Бога, не го прославиха като Бог, нито му благодариха, а се заблудиха своите помисли и неразумното им сърце се помрачи. Наричайки себе си мъдри, те обезумяха. И славата на нетленния Бог измениха в образ, подобен на тленен човек, на птици, четвероноги и на влечуги. Затова и Бог според похотите на сърцата им предаде ги на нечистотата, за да се бечестят телата им сами в себе си. Те замениха истината Божия с лъжа и се поклониха и служиха на творението повече отколкото на Твореца, който е благословен вовеки. Амин. Затова Бог ги предаде на срамотни страсти. Жените им замениха естественото употребление в противоестествено. Също и мъжете, като оставиха естественото употребление на женския пол, разпалиха се с похоти един към други. И вършиха срамоти и мъже на мъже, да получаваха в себе си отплата, каквато подобаваше на тяхната заблуда. А понеже се не опитаха да имат Бога в разума си, то Бог ги предаде на извратен ум, да вършат онова, що не прилича, бидейки изпълнени с всяка неправда, глупство, лукавство, користолюбие, злоба, пълни с завист, убийство, разпра, измами, злонравие, бидейки клюкари, клеветници, богомраци, ругатели, горденими, самохвалци, изобретатели на зло, непослушни към родители, безразсъдни, вероломни, недружелюбни, непримирими и немилостиви. Те, ако и да знаят правдата Божия, именно че тия, които вършат такива дела, са достойни за смърт, пак не само ги вършат, но са и благословни към уния, които ги вършат. Амин. Така, може да седнете. Посланието към римляните, апостол Павел, предполага се, че го е написал в края на третото мисионерско пътуване, когато е бил в Коринт. Някои богослови твърдат, че в посланието на римляните се намира, могат да се намерят всички така наречени библейски доктрини. Както се говори, че Матея 5, 6 и 7 глава са като конституцията на християнството, посланието на римните, може да откриеме всички учения или доктрини. Но тук искам да ви кажа, че ти учения и ти доктрини много често се изопачават и това е много страшно, защото има проклятия, които хората попадат под проклятие, като не си дават сметка какво правят, какво говорят. И ще поговорим днеска и по този въпрос. Например, апостол Павел казва тук в Римляните, нали, само две неща ще ви кажа, те са много, нямаме време да има. Праведният чрез вярата си ще бъде жив. Във втора глава. И толкова. И сега, знаете, по евангелските си, правения чрез вярата ще бъде жив. Не ме интересува. Аз вярвам Бога, край, аз съм жив. Не ме интересува нищо. Нямам проблеми и бъдещите ми грехове са простени и така нататък. Обаче не разглеждат пълно
тая така наречена доктрина за живота, защото същия апостол Павел пише до евреите: «Правен ние чрез вярата си ще бъде жив, но ако се отклони, душата ми няма да благоволи към него». А тия, които се отклоняват, отклоняват се за погибел. Ето ги, праведните може да отидат погибел, като се отклонат. Ние обаче не сме от тия, които се отклоняваме, а вярваме за спасение. В 8 глава има друга доктрина, която особено милите мои братя Петдесетни, нали, и мои приятели казват: «А, брат Петре, мен не ме интересува. Аз вярвам на римляните и особено на римляните 1.8. А да видим какво пише 1.8. Аз вярвам на римляните 1.8. Добре, брат, вярвай, да видим какво пише в това римляни 1.8. Вижте какво пише там. И тъй сега няма никакво осъждане за ония, които са в Христа Исуса. Никакво осъждане за ония, които са в Христа Исус. И се прави от този половин стих учение, че няма осъждане. Ма има осъждане. Кога има осъждане? И в този самия стих пише кога. Целият стих. И тъй сега няма никакво осъждане за ония, които са в Христа Исуса и живеят не по плът. Има условия. А по дух. И, нали, особено младите ми питат, нали, тая тема не е много приятна, но атакуват ги. Младите ги атакуват сексуални демони. Навсекъде, телевизор, отвориш, разголени, гледаш ги, той те съблазва. Какво да правя? Тичай. Тичай по църквите, ходи на църква, моли се и ще видиш. И са идвали при мене, нали, млади момчета, момичета, вика: не мога, сега се обади една сестра от провинцията, тя е на възраст, не мога се справя с това демон. Моли се и живей духом. И тия неща се изчезват. И след това идват при мен и ми е чудна работа. Свободен съм, не ме притеснава нищо, не ме съблазнава нищо. Нямам проблем. Затова ви казвам, че тия доктрини, искам да ви кажа, на времето сестра Мара Вирчева, бабата на Виктор Вирчев, аз ги познавах, целият дом, целият род, те са 5 деца, нали, и всички, и семействата им, и децата им, всичките ги познавах. Един ден тя ми казва, молех се, вика, веднъж и казвам: Господи, благодаря ти, че ето тук времените тия идолопоклонници се кланят на дървета, на статуи, на икони, на не знам какво си. Благодаря ти, че ние, евангелските християни, не сме като тех. И вика брат прети, изведнъж чува един властен глас: Вие сте идолопоклонници. Ма Господи, какви идоли са поклонници? Ние не имаме ни икони, ни статуи, ни паметници. Какви идоли поклонници сме? Вашите доктрини и вашите устави, с които изопачихте Словото ми, са вашите доктрини. Вашите устави и вашите доктрини, с които изопачихте Словото, са вашите идоли. И днеска ще поговорим за един такъв идол. Един такъв идол на евангелските християни. И този идол се казва непочитане на светиите, апостолите и майката на Господ Исус Христос. Непочитане. Непочитане. Днеска ще поговорим по този въпрос. В някои библии умишлено са преместили, когато Господ Исус Христос беше на пустинята и там беше изкушаван, в някои библии е записан 10 стих от Матея
четвърта глава. Чакай да видим тук как е записано. И вижте, ако имате протестантски библии, или брат Панчо да види там. Тогава Исус му каза: махни се от мене, Сатана, защото писано е: Господу Богу твоему ще се поклониш и нему едному ще служиш. В некои протестантски библии е преведено така: на Господа твоя Бог само да се покланяш и нему да служиш. Аз го прегледах в гръцкия, старогръцкия превод и се опитах, ако някой знае гръцки, да ме поправи, или ако ще ни слуша в Гърция там сестра Иванка и нейните синове, какво е записано в този 10 стих. Тогава казва му Исус: махни се, Сатана, писано е, защото на Господа Бога твой да се поклониш и само нему да служиш. Това е на гръцки. Думата само е преместена от служене в поклонение. И от тук се създава един идол, че християните не могат на никого да се кланят. На никого! И аз ще ви покажа, че това не е вярно. Че това е лъжлива доктрина. Че е важно на Господ само да служиш, а не да служиш на КГБ и на Държавна сигурност, а да се кланяш на Господ. И ето, извадих тук и ще ви кажа, сега утре в Православната църква се четат едни анатеми, не искам да ви плаша, не искам да ви плаша, но искам да ви кажа, да ви ги прочета, защото това са решения на Вселенски събори и евангелските проповедници казват: а, това е решение там на некои се събрали и решили. Ама не са на некои, събрали са се епископите от целия свят. От целия свят и са решили ето това. Решили са. И така, решение на петия Вселенски събор. Ако някой нарича светата преславна, преснодева Мария, Богородица, коварно и не в собствения и смисъл, или пък я нарича човекородица и христородица, като че ли Господ не е бил Бог, а не я изповяда в собствения истински смисъл, за такъв да бъде анатем. Хората, които говорят, че майката на Исус не е родила Бог, са под анатема. Са под анатема. Ще поговорим и по този въпрос. Така, на онези, които наричат девата, Богородица, обикновена жена, анатема трижди, Борило синоди. Срещам сестри, които казват, тук ли е Боримира и майки, които казват: каква Богородица, тя е като нас, ние сме като не, ние сме като не, ние сме, тя е една от нас. Каква Богородица, какъв Бог е родил? Абе, родила е Божия син, бе, той е Бог. Даде ми се всяка власт на небето и земята. Исус е Бог. Ама не, тя не е Богородица. Еми не е, ама Елисавета какво казва, когато я поздрави Дева Мария? От къде ми е да дойде при мене кой? Майката на моя Господ. А в протестантския превод е подсилено: от къде ми е тая чест да дойде при мене майката на моя Господ? И може би в
трябва да го видим гръцки. Как е, но предполагам, че откъде ми е тая чест? Да дойде при мен майката на моя Господ. И сега започва се война срещу майката на нашия Господ. Тя е на обикновена жена. И аз си спомням, преди години на Бачо Киро няколко сестри веха ме заградили, затова питам дали тук Ценка, защото тя беше там, между те. Ха! Света Богородица! Ха! Дея Мария! Ми тя е една от нас! Тя е една вика от нас, бе! Ние сме като нея! И затова искам да попитам Ценка, тя ще ме чуе. Тя помни, дай Боже да си спомни. И аз ги попих, и нея попитах, и тия мили сестри. Знаете ли кога ще бъдете равни на нея? Знаете ли кога вие ще бъдете равни на нея? Когато запременете без семето на мъжа. Без. Когато не сте познали и мъж. И когато вашия син или вашата дъщеря умрат и на третия ден възкръснат, тогава ще ви призная за Богородица. Разбрахте ли? Това беше може би преди 30 години. И сега чувам един мил брат да гърми по телевизията, че тя, Дева Мария, не е Богородица. Тя не е... А Исус Христос не имал майка. Ви бил ли мислите, че Исус Христос не имал майка? Той го каза това в ефира. Исус Христос нема майка. Какво каза Елисавета, когато Дева Мария отиде при нея да я види? А тя беше на шестия месец. Какво каза? Откъде ми е тая чест да дойде при мене майката на моя Господ? И тогава какво стана? В отровата й. Иоанн Кръстител заигра радостен в отровата. И сега философи, теоретици, кръщението, Святия Дух, докосване е така. То става преди какво си те. Еми ето, Иоанн Кръстител в отровата на Елисавета го докосна Святия Дух. Го докосна. Сега, когато се молихме, и аз поканих Святия Дух и казах, заповядай Святи Душе, и усетих помазането, Панчо е чул, тук съм. Тука ли? Тука е. Не го виждаме, но той е тук. И затова трябва да внимаваме какво говориме. И сега, по въпроса за поклоненията. Можем ли ние да се покланяме на човек? Можем ли да се покланяме? Всички, които се покланят на човеци, са идолопоклонници. Всички, които се покланят на Дева Мария, са идолопоклонници. Всички, които почитат, уважават и прославят светиите, са идолопоклонници. Така ли е? Така ли е? Чуйте ме, какво каза Господ Исус Христос? Иоанна 12:26. Който ми служи, отец ми ще го почете. И той е мил брат, направи Бог отец идолопоклонник. Защото отец е почел Дева Мария. Кой на тая планета е служил повече на Исус от неговата майчица? Кой? 9 месеца го е носила в отровата. Хранила го е, обличала го е, грижала се е, възпитавала го е, била е над него. Кой се е грижал повече от нея? А Исус казва, който ми служи и ми послужи, ще бъде почетен от моя Отец Небесен. Не, тя е Мария. Нема да я наричаме Богородица, нема да я наричаме Дева, нема да я наричаме, защото не е Дева. Така гърми, той е пастор. А сега, има пастирки, които виждам по телевизията при Благовест Велев и им раздават дипломи. Пастир с
сестра еди коя си. Пастир, сестра еди коя си. И тия пастир, еди кои си, много държат на това да им се казва пастир Мария. Нали? Пастир Мария. Познавам една такава. Пастир Мария от провинцията и тя много държи да бъде наричана пастир Мария. А майката на Исус няма право да бъде наричана Дева Мария. Няма право. А тая има право. И тая, понеже я познава, си е зарезала мъжа, не знае къде е сина й, не знае, че й се е родил внук, не знае. И гърми пастирката. Пастир. Титли. Какво се получава? Свети Тихон Задонски казва, че не знам дали той казваше, но некой мъдър човек е казал: гордостта не знае нищо друго, освен да унижава добродетелите. Гордостта не знае нищо друго, освен да унижава добродетелите. И свети Тихон Задонски казва: горделивия човек не може да понаса некой да бъде по-високо или поне равен на него. Той иска всичките да ги понижи. И какво правят тия мили братя и сестри? Унижават светиите. Унижават светиите, апостолите и така нататък, за да може поне да се изравнат с тях. Ама няма да стане. А вижте апостолите какво говорят. Апостол Петър каза: както светите пророци предсказаха, а тие пастери казват ли светите пророци? Не. Казват ли светите апостоли? Не. Петър, Павел, кой Павел? Исаия, аз имах един сержант там в казармата, имахме, се казваше Исаия, един хубавец, строен, висок мъж, и като ги слушам Исаия и се сещам за Исаия. Толкова е трудно да кажеш пророк Исаия, толкова е трудно да кажеш апостол Петър. Апостол Павел. Трудно ли е? Павел, Петър. Защо се прави? За да ги снижиме до нас и ние да бъдем равни с Петър и Павел. Ама, дали сме равни? Дали ще бъдем равни? И така, горделивците унижават светиите, унижават и казват: Петър, Павел, Мария. Мария, коя Мария? Коя Мария? Толкова ли ще ти заболи, ако кажеш света Дева Мария? Ми Дева е била, като Дева го е родила. И Дева е останала. И сега по въпроса също за синовете на Дева Мария и многото и сестри. Тримата евангелисти съобщават: Яков, Матея, Марка и Лука. А отдалеч стояха и го гледаха много жени, които беха го последвали и му служиха от Галилея. И там кои бяха? Майка му, Мария. Мария Клеопова. Мария Магдалена. И още една Мария. Мария, майката на Яков и Йосия. Ето я майката на Яков и Йосия. Изпрете да лъжете, че Дева Мария ги е родила. Това е опасна ерес. Това е опасна ерес. Писано е. Прочетете ги тия трима евангелисти и си намерете тия места. И майката на Яков и Йосия. Ето ги. Ето я майката на Яков и Йосия. Не е Дева Мария. А Йоан пък съобщава, че като видя майка му да стоят там с Йоан, каза й: ето сина ти. А на него му каза: ето майка ти. И ако тя имаше 10 дъщери и апостол Яков, и апостол Яков, както гърмат тия 50-ни пастири, сега ще ви кажа кой е написал посланието от апостол Яков. Яков, кой е Яков? Яков го е родила Йосиф
и Мария. Тия хора са под проклятие. Те не си дават сметка. Ето това, което това, тая анатема е върху тях. Ето тая анатема е върху тях. Прочетете, вижте, намерете ги там и прочетете. Писано е, има го в Библията. Не им приписвайте неща, които... Защо я унижавате? За да се изравните с нея. Ами не може да се изравните. Не можете. Един ден, сега днеска като днеска се сетих, преди 50 години, един ден баща ми се дойде малко весел, такъв, и трябва обаче да ви кажа, че аз никога през живота си не съм повишил глас на баща ми. Не съм казал нещо да му се опъна или да се препирам с него или да се карам. Каквото ми каже, добре татко, добре татко, добре татко. Той така ме познава. И той... Сега ще видиме. Дева Мария не е дева. И аз рипнах от стола. Махвай! И той никога не ме е виждал такъв. Стой! Спри! Да ти кажа какъв сън съм сънувал. И той спре. Той за не ме. Той не ме е виждал такъв да скачам. Сънувах, че с теб, татко, сме на една нива, на синора, и зора на много хубава нива. А от другата страна, от другия синор, стои Господ Исус Христос. И ние с тебе стоиме и го гледаме. И той мина през нивата, застана на един метър пред нас и казва: когато безчестят вашите майки, вие скачате и се биете. А когато безчестят моята майка, защо мълчите? А когато безчестят моята майка, защо мълчите? И с властен глас каза: никому няма да позволя да безчести името на майка ми. Аз съм го забрал, сега си ти. Никому! Брат Петър Боргов е тук проповядващи и той говореше: ха, тя не е небесна царица, тя не е не знам. Ама откъде сте го измислили това небесна и го сравнявате с небесна царица? С небесната царица. Сега един пастир, не е редно, защото първият закон на етиката говори, когато един човек не присъства на разговора, да не говорим срещу него и против него. Но когато докачат нашата вяра и когато безчестят и хулят моя сътрудник, Димчо, Димо, аз не мога да мълча. А и няма да мълча. Когато говорят неща, които не знаят какво говорят и попадат под проклятие и лъжат, че Димчо бил ги клел там. Ти клел ги? Не. Той ги предупреждава и им казва: ей, хора, ще попаднете под проклятие. А не, че ги кълне. Починал е на Димчо колегата Красимир Христов. Красимир Павлов. Те заедно с Парван, двамата бяха и царени от рак на лимфите. Вие сте чували, че се молиме тук за Красимир Павлов. И тук се отклонява малко, за да разберете колко лесно си губиме. Пламен дойде ли? Нема. Си губиме човеците благословенията. И това учение, което става фалшива доктрина, която проповядва Джозеф Принц в Израел: бъдещите ви грехове са простени, не се притеснявайте, нямате проблем. Така ли? Какво каза Исус? Който устои до край, спасен ще бъде. Ние бехме, започнах за брат
Петър Богов. Разболе се човека от рак. И на третия ред седеше сестра Здравка. И ние се молиме. И както се молихме, тя стана и каза: утре, брат Петър, в 5 часа да стане сутринта на молитва и Господ ще му каже какъв е греха на Петър Богов. И аз в 5 часа застанах на колене. Започнах да се моля и изведнъж чувам властен. Три или четири пъти ми се е случвало пред живота. Единия път, когато поставиха за пастир Павел Нов в Конгрешанската църква, се помолих и казах: Господи, кому служи новия пастир? На Държавна сигурност. Само това чух. Сега чувам. Грехът му е като на Георги Бакал. Присмивал се, подигравал се, хулене богослуженията в православната църква. И аз му казвам, пак се молим, Бог да го изцери. Сестра Здравка става отново и казва: Петър Велев да вземе двама свидетели, да отидат при Боргов и да му кажат. И всяка дума да се потвърди пред двама свидетели. И аз помолих брат Димитър Количев и Христо Павлов да отидем, ето ги двамата свидетели. И тогава сестра Здравка Петрова, царство и небесно, тя е починала сега, която беше изцелена от рак на белия дроб, а тя не знаеше обаче, никой не знаеше тук, че тя е изцелена от рак на белия дроб. Лекарите й казваха, че е болна от двойна бронхопневмония, само децата и рода и целият род знаеше, и аз и сестра. Тая сестра казва: мога ли да дойде и аз с вас? Защото тая нощ имах откровение за него. И не викам, заповядай. И когато отиваме там, и аз му казвам: това. Вярно е. Еми, какво е това богослужение, бе? Какво е това тия дрехи, бе? Какви са тия капели, бе? Какво е това чудо, бе? А не има капели, бе, брат Богов. Това е митрата, която Бог каза как да се направи на Моисей и да я носи Арон. Това носи патриарха. Не е капела. Не се подигравай с тия дрехи. Ама апостолите не са ги носили. Ми не са ги носили. Те не са свещеници, те са апостоли. Те са апостоли. Свещенството си продължава. И днес има свещеници в Израел. И не мога да ги... Кому служат тия свещеници? Не ги признавам. И тогава сестра Здравка казва: съжалявам, брат Петре, тази нощ Господ ми каза, че си наказан, защото си проповядвал против майка му, че тя не е Богородица. И той, помниш ли? И той каза: ама тя не е спасителка. Тя не е спасителка. И брат Димитър му каза: брат Петре, верно е, че не е спасител. Исус е спасител. Ама тя е родила спасителя. Ама може ли да бъде против нея, бе? Абе, тя е родила спасителя, бе! Помниш ли? Помни, ето той свидетел. Знаете ли какво стана? Отиди, закорави се и си отиди. Не може, разберете, разберете ви. Съжалявам, аз ви казвам, че познавам целия Вирчев род. Всички са ми приятели, обичам ги всичките. Исках и сънувах Мара Вирчева, че ми каза: иди при Виктор и му помогни. Иди при Виктор и му помогни. И жената на брат Димчо му беше дълго време секретарка и му се обажда по телефона. Брат Вирчев, брат Петър Велев, мъжа ми иска да дойдат да те посетят. Кажи им, че много им благодаря за Христовата любов, която имат към мен, но не мога да ги приема. Не мога да ги приема. Но когато е станало спор нещо за дали
Дева Мария е Дева, дали тя е родила Яков, Йосия и Симон и Йосия, той е прекъснал спора и казал, тя ги е родила, се се чули, ето тя е свидетел. Ето тя е свидетел. И какво стана? Неколко десетки хиляди християни се молихме за изцелението на Вирчев. Ето, тук ви говоря пред Бога. Тук се молихме, дома усърдно се молих, защото аз го познавам от дете. Той остана сираче. Баща му загина в тая дяволската река, там от автомобилна катастрофа. Познавам целият им род. Отиде се. Никому няма да позволя да безчести майка ми. Чувате ли? Затова не се хващайте на баницата на тия еретици. Тя не е дева. Тя не е дева. Тя не е света, а ти си светец. Нали? А тя не е света. И тук искам да ви кажа за това идолопоклонство. Този човек направи Бог Отец идолопоклонник. Всички, които почитат Дева Мария, са идолопоклонници. И Исус казва, който ми сложи, Отец ми ще го почете. Некой от вас да е сложил повече на Исус? Дали я е почел Отец, като е преминал? Или е казал, а я се махай, коя си ти, аз не те познавам. Така ли е казал? Така ли? Отец ми ще го почете. И вижте тук за идолопоклонниците, искам това да знаете, защото това е ерес, която се е заквасила като жеребеница, казва апостол, да се изяде маса хора. Ще ги съсипе. Искам да ви попитам сега. Първо Аврам се поклони на хетовите синове до земята, защото те му дадоха земя, където да си погребе Сара. Сара почина и той, те казаха, не, най-хубавото место, избери си тук между нас и си погреби, нали, жената. Авраам идолопоклонник ли? След това вървиме натам. Яков. Когато Яков срещна Исав заедно с Лия и всички деца, какво направиха? Седем пъти Яков се поклони на Исав. И Исав дойде, прегърна го и го целуна. И го прегърна го и го целуна. Затова протестантски преводи има, които са изместили думата само. Само. Не може да се покланяме. Не може да се покланяме. Когато бех дете, аз бех научен да се покланям на дядо Поп, да се покланям на Чичо, на Вуйчо, на Стринка и им целувах ръка и те ме прегръщаха и ме и извинявам се, нали, че трябва да го кажа така, не искам да кажа нищо против свещениците, но те обикновени, когато бях на 6-7 години, погалваха ме и ми даваха по едно захарче. Тогава не имаше бомбони. Едно захарче. Но когато дядо Поп ме погали и ми каза, мадър, син, радва баща си, отека за майка си, аз чаках дядо Поп да ми даде захарче, ама той не ми даде. И после казвам на Иван Михов, царство му небесно, и той вика, пепове, ние свещениците само взимаме, бе, ние не даваме. Нали? Немам нищо против. Той, нали, човека не е носил захарчета, сигурно. Но такива бехме, бе. Такива обичаха. Аз ги обичах тия всички мои роднини. И те ме обичаха, те ми се радваха. И какво аз идолопоклонник ли съм, като целувам ръка на Леле ми, на Чичо ми, на Вуйчо. Леле, какви светици и светци са се навъдили. Ами дай да вървим на там, Яков се поклони на брат си Исав. Идолопоклонник ли е? Идолопоклонник ли е? Какво стана с братята на Йосип? Ти ли бе?
Ти искаш да владееш. Айде, продадоха го в Египет. Знаете историята. И после дойдоха и всички какво направиха? Поклониха му се до земята. Кои са тия патриарсите? Идолопоклонници ли са? Че са се поклонили на Йосиф. И Йосиф после се поклони на баща си. До земи се поклони на Яков. И Йосиф ли е идолопоклонник? Всички са идолопоклонници. По-натам, когато Давид беше в пещерата и му казаха сега убий този, убий Саул, какво каза Давид? Няма да посегна на Господен помазан. Чувате ли какво прави истинския Божий човек? Няма да посегна на Господен помазан. И когато избега, отдалече му се обади и му се поклони на Саул до земята. Давид идолопоклонник ли е? Давид идолопоклонник ли е? И по-натам, Давид, пророческите синове видяха какво стана с Елисей и Илия. Те изтичаха при Елисей и какво направиха? Поклониха му се до земята. Видяха, че духа, който беше върху Илия, дойде върху Елисей. Който е дух? Който е говорил чрез пророците. Кой е този? Святия дух. Е, те идолопоклонници ли са те очи? И по-натам, да видим за идолопоклонниците. Елисей. Ама в Новия Завет, ще ви прочете и в Новия Завет. Ето, така говори Господ. Ето ще дам от сатанинското сборище ония, които казват за себе си, че са юдеи, а не са, но лъжат. Ще ги направя да дойдат и да ти се поклонят пред нозете ти. Бог прави идолопоклонници, така ли? Бог прави човеци да са идолопоклонници. Да ти се поклонят до нозете ти. Откровение 3.9. Нима Бог ще прави идолопоклонници. И така, проблема на еретиците е, че те като не могат да се издигнат до нивото на светиите, искат да свалят светиите под тяхното ниво. Под, не наравно. Под. Затова ви казвам, госпожа пастир Мария Еди Кваси, ма защо да я крия? Но не е редно, айде, нема я тук. Мария, пастир Мария. И тя казва. Мария не е дева, тя е само Мария. Тая е пастир Давид е по-висока, а Мария е само Мария. И светиите, не може да ги наричаме светии. Апостол Павел, апостол Петър казва, обърнете, обръщате внимание на словото, което ви говориха. Кое ви говориха? Светите пророци. Защо ви е страх да ги наречете светите пророци? Защо ви е страх? Защото са свети. Защото са свети. Апостол Яков казва, каквото ви говореше и апостол Петър, че ще се появят подигравачи. А когато днешните проповедници говорят, казват, Петър каза така, Павел каза, иначе, кой Петър бе? Петър Велев, Павел Игнатоли, кой каза? Защо ще ти се вържа езика ли, ако кажеш апостол Петър? Апостол Павел. Защо ги детронирате? Защо? За да се изравните с тях, нали? Ама няма как да стане. Няма как да стане да се изравните с апостолите и светите. Няма да може, няма да стане. И вече казахме за това. Той е човек, като каза, че всеки, който почете Дева Мария, е идолопоклонник. Всеки, който почита Дева Мария,
е идолопоклонник, той направи Бог Отец идолопоклонник. Защо? Ами, защото вижте какво казва Исус. Който ми служи, нека ме последва и дето с нас, там ще бъде и моя служител. Къде ще бъде? Там, в небето. А който служи на мене, него ще почете моя Отец. Как мислите? Некой да е служил повече на Исус от Дева Мария? Бог Отец дали е почел? Ами, той ще защити авторитета на думите на Исус. Той ще защити авторитета на думите на Исус. Добре, казват некои. Ще ги почитаме, но няма да ги прославяме. Защото който прослави човека е идолопоклонник. Който прослави човека. А вижте какво казва Исус в 17 глава 22 стих. В своята първосвещеническа молитва. Отче, славата, която ми беше дал, аз я давам на тях. Може ли някой да обеслави тия, на които Исус им дава слава? Може ли някой да ги обеслави? Исус го казва. И по-натам, кой ще обитава на моята свята планина? Който слави ония, които се боят от Господа. Не който ги безслави, а който ги слави. Те ще обитават на неговата планина. Не се заблуждавайте, еретици, които безчестите светиите, които безчестите апостоли, които безчестите майката на Исус, че ще бъдете на светата планина. Ще бъдете, ако ги прославяте. Който слави ония, които се боят от Господа, който ги прославя, а не който ги безслави, ги руга и ги безчести. И така, кой може да безслави оня, който Бог иска да го прослави? Кой може? Може ли някой? Нито дявол, нито демон, никой не може да го безслави. И после говори в Еремия, там 300 глава, за Израел. Какво ще се случи с Израел? Ще ги върне, ще ги възстанови и какво ще стане? И ще ги прослави. Помните ли 6-дневната война? Помните ли? 6-дневната война. 900 000 на армия срещу 200 000 на армия от запасняци, жени и старци. 200 000 на армия направи за резил. Плениха 30 000 на армия и се чудят какво да ги правят. 30 000 на армия. Кой го направи? На Бог ги прослави. Бог ги прослави. И можем ли ние да ги безславим сега? Нема да стане. Оне, който е избрал Господ за свое прибежище, така казва Господ, ще повика към мене и аз ще бъда с него в скърбите и ще го избавя и ще го прославя. Господи, но ти не си питал 50-ните пастери, как така ще прославяш човеки? Как ще ги прославяш? Как ще стане? И така, кой може да безслави оня, който Бог иска да го прослави? Как ще стане? И това е от едно изместване на една дума. Само. Нема само. И сега да видим кой безслави светиите и кой не иска да ги признае за светии и кой не иска да почете никаква светиня. Кой е той? Трябва да прочетем Даниил 11.37, ще видим кой е. Но апостол Павел в 2 Солунците, 2 глава казва: никой да не ви прелъсти по никой начин, защото оня ден не ще настъпи, докле първо не дойде отстъплението и ще се открие човекът на греха, синът на погибелта, който се противи и се превъзнася на всичко, което се нарича Бог или светиня. Разбрахте ли кой дух е в тия хора, които се превъзнасят на светите? Които се превъзнасят.
Кой дух е? Кой е този дух? Ами духа на Антихриста. Той, който кара хората да не почитат, да се подиграват, да се присмиват, да хвалят, да безчестят. Християните да безчестят, да преследват, да хулят. Аз съм свидетел на такива хора, които си заминаха. Свидетел съм на 5-6 души, които говореха по адрес на Дева Мария Вицови. Няма ги. Които охулиха Бога, които напсуваха Бога. Нема ги. Отидаха си. Отидаха си, мога да ви изброя тук 10 души. Един по един заминаха се, нема ги. И Димчо е тук, пък за Сашо, съжалявам, наш брат е Джозеф Принц. Сашо от църквата Бачо Киров беше новороден, кръстен със Святия Дух, беше вярващо момче. И какво стана с него? Бъдещите му грехове простиха ли? Подигра се с майката на Исус и на другия ден е мъртъв. Който стои до край, запомнете го, не лягайте на тая, вашите грехове са простени. И бъдещите ви грехове са простени. Няма да са простени. Брат Ради ми се обажда от Гърция. Брат Петре, абе, тук се молихме за тебе и се даде едно откровение. Какво откровение? Кажи му на Петър Велик. Всеки, който каже дума против теб, ще бъде наказан. И аз викам, чакай, бе, кой съм аз? И се моля. Абе, аз съм должен да ти го кажа. Молете се за нас, молете се за майка ми, за очите и за стомаха и за болки в стомаха. И аз казвам, аз не съм съгласен да бъдат наказвани хората заради мен. И казвам, Господи, аз не съм съгласен хората да бъдат наказвани заради мен. Да говорят каквото си искат, да ме плюят, да правят каквото си искат, аз не искам те да бъдат наказвани. Знаете ли какъв е отговор? Тогава ти ще бъдеш наказан за тия грехове. Защо? Защо, Господи? И сънувам. Моля ви се, брат Димитър, ако може да ми помогне, не можах да го намеря. И сънувам. Стани и прочети. Еди какво си. И аз ставам и го чета. И там пише, ама не го записах и го забравих. Аз съм Йехова, Израилевия Бог, ще накажа всяко престъпление. Но забрай къде. Аз съм Йехова. И сега, който извърши грех против мен, трябва да бъде наказано престъплението. И понеже аз казвам, не го наказвай, тогава аз трябва да бъда наказан. Вие разбирате ли какво е понесал Исус Христос? Моите грехове, твоите грехове, Исус е казал, Отче, не го наказва и Петър Велев. Той не знае какво прави горкия. Тогава, Исусе, ти ще бъдеш наказан. Ти ще бъдеш. Разбрахте ли ме какво е понесал Исус? Нашите грехове. И не искам никой да страда. Но, казах го това на една сестра, тя каза, за мене няма да се, аз говоря против тебе, за мен няма да се моли. И тя пострада. И после ми се обажда и вика, молите се, моли се за мен, защото закъсах. Греших. Какво трябва да правим? Аз не съм некой господин, понеже един пастир там, 50-ния пастир от зъбчето ми каза, ти си господин никой, добре. Не е верно, че съм господин никой. Аз съм господин некой. Може да съм нищо пред Бога, но съм лично. Както ти, както той, както тя, както Криси. Всеки един от нас има душичка, която е... Ние не знаем самата на една човешка душа. Ние не си представяме
каква е цената на човешката душа. Бог, всемогъщият Творец на Вселената, даде сина си, даде кръвта си, кръвта си. И сега питам тия, които говорят, нали, за Господната трапеза. И ни казват, тя няма нищо общо с него. Тя, Исус вика я, унижи. Исус бил унижил майка си. Когато една жена народа го слушаше, и една жена издигна глас и каза: блаженна отровата, която те е носила, и гърдите, на които си сукал. Какво отговори Исус? Да. Какво каза? Отречен? Да. Но блаженни и тия, които слушат Словото Божие и го пазят, не само да го слушат. И сега в някои Библии да, но и е махнато. Да, но и е махнато от някои Библии. И аз го извадих от неотеврейската, от старогръцката. И там пише не да, а там. Там е употребено думата а. Вижте сега, една думичка да и една думичка а, как се фащат и тия еретици казват, но вие вервате ли, че не е блажена тая, която го е носила в отровата си и е сукал на гърдите. Вие моли да го приемете това, че не е верно. И са махнали едно а и вече нещата се променят. И там пише, Исус отговори, а, една буква, и блаженни всички, които слушат Словото и го пазят. Една буква е махната. И сега той пастир гърми и казва по интернет и казва: Бог унижи блаженството на Дева Мария. И каза, не, не, блажени само тия, които слушат Словото Божие и го пазят. Една буква е махнато в еврейския, в българския синодалния казва, да, но блажени и ония, които да, но и е махнато, за да може и да се каже, че тя не е блажена. Добре, и като не е блажена, ти блажен ли ще станеш, бе? Ако Дева Мария не е блажена, ако светиите не са блажени, ако апостолите не са блажени, ти ли ще станеш блажен? Ще станеш ли блажен? Искаш или не искаш? И тя е блажена, и светиите са блажени, и апостолите, и пророците са блажени. И са блажени всички ония, за които Исус говори в пета глава. В пета глава. Ние може да ги видим и да разбереме кои са тия, които са блажени. Какво казва, продължава там, говорят светиите, защо еретиците искат да унижат, само че съм го загубил това, за девството на Дева Мария. Какво ще спечелят те от това? Ами искат да се изравнят с нея, ама не могат. Не могат, няма да стане. Аз съм сигурен, уверен съм, че сестра, една сестра, айде да не казвам имене, която премина от този свят, и когато тя се отиде от този свят, аз сънувах сън, че се събрали 50-те пастири на моста на площада на авиацията, и както тя стоеше на моста, изведнъж дрехите й блеснаха, побеляха като бели като снег, и сестра Костадинка се подигна нагоре, нагоре, нагоре и почна да лети. И от облаците излезнаха две монахини католически с такива, нали те, и викат,
пингвини. Католиците викат на монахините пингвини, нали? Те са тук с бело, черните. И е така я вземаха и я скриха за тобот. Сестра Костадинка Панова. И тогава брат Зарев каза на пастирите: братя, ние май нема да може да отидеме там, където отиде сестра Костадин. Аз съм уверен, че тя е живяла като девица. Тя отиде в Америка да учи за дякониса, но се върна и я срещнах в петицата. Като я видях, казвам: а какво стана, бе, ти, нали, учиш там за дякониса? А Петре, ако бех останала там, щех да си погубя душата. 70-80% от студентите не вярват, че Исус е възкръснал. И учат за пастири. И учат за... Това са бъдещите пастири. Те не вярват, че Исус е възкръснал. И така брат Зарев се обърна към пастирите и каза: братя, ние май няма да може да отидем. Защо? И аз вярвам, че тя е живяла такъв чист живот пред Господ. И какво правят тия еретици? Унижават. Унижават девствеността на Дева Мария. Защо? За да я изравнят с нея. За да бъдат те като нея. Свети Василий Велики: детството е печат на съвършенство, подобие на ангелите, духовна и свята жертва венец, сплетен от цветя на добродетелите, благоуханна роза, оживяваща всички, които се намират до нея, най-приятно благоухание за Господа Исуса Христа, велик Божий дар, залог за бъдещото наследство на Небесното царство. Защо искате да я безчестите? Защо? Защо? Вярно ли е това? Вярно ли е, че ще бъде, ако сме в присъствието на Дева Мария, че ще има благоухание и радост и величие? Аз предпочитам да съм в нейното присъствие, отколкото в нейните хулители. Аз не желая да бъда и тия, нема да ги поздравявам, тия човеци, които говорят, че тя не е девица. И че тя не е майка на Исус, че Исус не е имал майка. Как да нема майка? Какви ги говорите? Къде отивате? Къде сте тръгнали? Отклонихме се малко от темата, но мисля, че е от полза, за да не попаднете под проклятие. Защото изговорените проклети: той ни проклина, той не ви проклина, но вие сами си се проклинате, като почвате да говорите против светиите. Кои са тия светии? Ми светии са, такива са. Как са станали светии? Как? Чрез кръвта на Исус. Исус откъде е получи тая кръв? Питам тия еретици, откъде получи кръвта? Къде се образува кръвта на Исус? В отровата на Дева Мария. Да не бива вашата отрова там. Тия сестри от Бачо Киро, дето ви: ние сме като нея. Вие точно сте като нея. Вие сте като нея. Съжалявам, че така трябва да говорим, но трябва да ви предупреда, защото е страшно. Всяко такова, повтарям това, което съм чул преди 50 години и бе го забравил. Никому няма да позволя да безчести името на майка ми. Запомнете. И когато чуете някой да говори против нея, предупреждавайте. Предупреждавайте го. Сега, ние ще продължиме после да разглеждаме посланието на римляните. Аз ви казах за тия доктрини, но тук, във първа глава,
апостол Павел наистина говори за ония идолопоклонници, които наистина са идолопоклонници. Сега, някой си написал книга ли, нещо, филми ще прави, имал откровение, че Ванга била само едно стъпало по-ниска от Исус Христос. Боже, опази България! Какво е това? Идо! Ето го, Идо! Димчо, кои беха тия гръцкия певец? Вангелис. Как? Вангелис. Вангелис. Не знам, Калинка тука ли е? Имаше да не би тоя Вангелис да изнесе концерт в църквата Света София. Вангелис се е изявил като сатанист. И маса българи си купуват дисковете на Вангелис. Купуват си дисковете на Вангелис. Брати и сестри, преди 2 или 3 месеци е там вънка дойде брат Димитър и докара един човек, който умираше. Той не можеше да диша и се казваше Парван. И аз се забавих тук, нали, и след това ви казах, е там се молихме. Той умираше от рак на лимфите. И когато се молихме в колата, той извика, изцерен съм. Нещо стана с мене. Аз усетих големо помазание. А в този момент Господ го освободи от цигарите, освободи от алкохола и мина известно време. И сега брат Димитър ми се обажда по телефона. Брат Петре, Парван почина. Какво стана, бе? Ами, стана. Убедили са го лекарите, че не е изцерен. Да събере, не знам колко, около 2000 да му направят операция. Аз не разбирам, но вие ако разбирате от каква операция ще му правят от рак на лимфи. Християните не могат да се опазват изцерението. Не могат! И този Парван е казал, че той не е изцерен. И са му вземали около 2000 лева, той е събрал пари на заем, оперирал и се го е умрял. Абе, вие разбирате ли какво става, бе, хора? Изпълнява се Божието Слово. Исус казва, като излезе злия дух от човека, отива в безводни и пусти места и като не намира покой, решава, ще се върне от къщата, от която бех изпаден. И като се върне, вижда, че тая къща е пометена, чиста, но празна. Ако къщата е празна, пастир Райхенбонке казва, ако къщата е пълна, дяволът ще каже, Исусе, пардон, бъркал съм адреса и да го няма. Обаче, ако болния каже, Господ не ме изцели, Святия Дух се оскърбява. Апостол Павел казва, не оскърбявайте Святия Дух, с който сте запечатени за деня на избавление. Святия Дух се оскърбява и ни напуска. И като ни напусне, какво става? Къщата е празна. И демона на рака, той е демон, зъл дух, се връща, ама не сам. Той довежда 8-7 души по-зли от него и какво става? Става по-лошото. Какво може да бъде по-лошо за един болен от рак? Смърт. Смърт. Ето, мога да ви изброя, 10 души мога да ви изброя, които е така, отрекоха се,
Кой от вас познава Ставри? Не знам. Ставри беше Войчо на Виктор Вилчев. Неговата жена е сестра на бащата, на Тотков. Трета градска, неговата жена ме закара с колата, изкара го от трета градска в колата и той плачеше вътре в колата. Господи, аз ли съм най-грешният човек, че трябва да ми режат краката? Аз ли съм най-грешният? Направихме отричане по мирния договор и аз се помолих за него. Отива в Ставри, влиза в болницата, лекарите пипат краката. Ха! Ми те, има проводимост. Ами те пулсират. Ами няма да ги режем. И Ставри се възстанови. Мисля, че ти го знаеш, Ставри. И Ставри игра ръченица на сватбата на неговия племенник. И след това, след няколко години, Янко Вирчев ми казва: Абе, вика, закъсал и Ставри. Защо бе? Ами разтура ми, вика, една къща в едно село и мъкна ме такива камъни. И аз му казвам: Ставри, Ставри, ако Господ не беше те изцелил, щеше ли да мъкнеш тия камъни? Той се спре, остави камъка и вика: Абе, ти да не си извънземен, бе. Ти откъде знаеш, че Господ ме е изцелил? Мене Господ не ме е изцелил. Брат Петре, на другия ден го заболяха краката. И знаете ли какво стана със Ставри? Ми отрезаха му краката и той умря. Мене Господ не ме е изцелил. Повтарам го, повтарам го, защото тие, които са изцелени, внимавайте. Павлина Барковска, доктор Бобчев я разрезва и я зашива. Пълна е с разсейки. Отиваме с Пламен, Петро Христов и Ани. И се молиме. Аз имах видение, че в нейния апартамент има един биволски бик. Той тръгна срещу мене и аз му завих е тук във врата един нож, меч. Той пана и се строполи. И аз казах: честито и царе. Отива на изследвания, няма ни една клетка, няма ни една разсейка. И доктор Бобче казва: аз знам какво съм видял. Аз знам какво съм видял. И след две години Павлина Барковска работи заедно с Пламен, конструкторка, почва да разказва вицове против Бога и против светиите. Вицове. И Пламен извикал: Павлина! Обаче тя продължава. Това е на 1 октомври. На 2 октомври рака се върна. И аз се моля за нея: Господи, ти казваш там на Йов, това правиш веднъж два пъти, върни още един път. Ще я върна, ако обещая, че крака й няма да стъпи в доктор Лонг. Защото там, в доктор Лонг, сестрите се молят: прибери си я, Господи. Вие чувате ли? Това се нарича духовна евтаназия. Прибери си я, Господи, означава убий я, Господи. Защото за да я прибере, трябва да се разруши тялото. И тогава ще я прибере. Обещай, че няма да ходиш там. И тя, притисната съм, ще обещая. И в това време мъже: какво, какво? Какво ще обещаеш? Еми, брат Петър има видение, че Бог ще ми изцели втори път, обаче трябва да обещая, че няма да хода в доктор Лонг. Не може да не ходиш в доктор Лонг. Не може, там са твоите сестри. И тя, и това нещо, което съм изживял, когато каза, притисната съм, ще обещая, изпълни ме сила, ама от главата до петата, до петите. Такава сила ме изпълни и аз се зарадвам. И когато те каза: не мога да обеща, страхотна мъка влезна в сърцето. Страхотна мъка. Не мога, няма да обеща. Веднага почна да пищи. Веднага се върна демона. Тя почна да пищи, извикаха бърза помощ,
спреха асансьорите и им казах, това спиране на асансьора ви показва, че няма да има успех в Пирогов, бе. Хора, бе, обещай, бе, Бог ще ти цари, бе. Бог е тук сега, бе. Не. Прекачиха я през покрива отгоре и минаха през другия вход, за да слезнат долу. И като слезнаха долу, нейната сестра ми казва, е трябвало нещо да обещая. Е, ми трябва, ама какво да направя? Господ не може да помогне на човека. Не може, когато човека не иска. Закараха Пирогов и сутринта в 5 часа почина. Не можа да види любимите си сестри. Не можа да ги види. Когато Господ каже едно нещо, ако не го изпълниш, той си отива оскърбен. И тогава резултатът е такъв. Ставри, Павлина Барковска, да не говоря тук, защото трябва да седим не знам докъде. Скъпи братко, скъпа сестро, върнал ли те Господ от смърт в живот? Не забравяй това. Не забравяй кой го е направил. Защото Святия Дух е много нежен. Той много лесно се оскърбява. И когато ти кажеш, мене Господ не ме е изцерил, той нищо не прави. Той само се отделя от тебе. Защото ти имаш свободна воля да живееш без Господ. И като живееш без Господ, идва оня и те ликвидира. Докато си жив, повтарай. Благодаря на Бога. Бех болен и Бог ме изцери. Една има сестра. Пенка от Ямбол, Бог е изцерил от тумор в главата. Нали? Аз съм го описал някъде. Пак с Пламен бехме. Тази жена ходеше от църква на църква, обикаляше цяла България. Дига ръка и каза, имах тумор в главата, Господ ме изцери и слава на Бога и си сяда. Живя дълги години. Мъжът каза, ако Бог е изцери и тумора изчезне без операция, аз съм военен, ще капитулирам. Изцери я, не повярвам. А прописа и умря. Затова нали, някои казват, нали, чудесата правят вяра. Некога правят, но некога не правят. И така, брате и сестри, помнете това. Сега, искам да ви кажа нещо за тия, за тия бележки. Една сестра ми се обади и казва, вие сте се слушали там, а ти се молил, вика за мене, аз не искам да се молите. Чувате ли? И тази жена се кара с мен и казва, ти защо си се молил за мен? Абе, дъщеря ти, донеса една бележка и ние се молихме за теб. Аз не искам да се. Затова ви моля, когато давате тия бележки, питайте човека, иска ли той да се моли, защото аз не искам да си имам неприятности с такива хора. Вие имате добро сърце, предлагате го, а той после чува и вика, ти що се молил за мен? Ами, прочел съм бележката и съм се молил. Не знам какво да правим с тия бележки си. Те трябва да искат, защото аз съм забрал как се казваше в дето се моли име на оня политика за брат му. Какво беше? Воденичаров. И брат Димитър ги пита, но този човек вярва, ама нема ние да се помолим. И му обяснявам, вие се помолим, ама ангела ще отиде там и той ако похули Бога ще го ликвидира. Нема, моля ми се, брата и сестри, да се помоли. И аз помазах грехата, помазах, аз събота го погребах, аз съм. И какво стана? Събота го погребах. Разбрахте ли ми? Питайте ги, искат ли да се молим. Ние се молиме и ангела отива там и тя хули Бога или той хули Бога. И какво ще стане? Обратният резултат. Обратният резултат. Димитър Ярчев, молитва за здраве и задължително вероучение в училищата. Искам да ви кажа един мой
братовчет ми каза, твоя Войчо, вика, беше учител по вероучение. Той е виновен, аз вика да не вярвам, учител по вероучение. Защото, когато говореше за светиите, се подсмиваш. И аз разбрах, че този човек не вярва. Затова ние се молим за вероучение в училищата и като назначат там антихристи за учители по вероучение, ще стане точно обратно. Вероучение с учители християни. С учители християни. Господи, Татко мой, Небесен Баща, моля Те за дух на откровение и мъдрост в името на Твоя единороден Син Исус Христос. Благодаря Ти, Татко мой, в името на Исус. Благословен да си вовеки. Амин. Сестра в Господа. Една сестра ме помоли да се моля за нея, Господ да даде откровение. И Господ ми даде едно откровение. Си тя стои пред един пушек и пушека е опушил лицето тук. Е, аз исках хубаво откровение, а то какво става? Но аз го казвам за църквата. Какво представлява това пушек? Участие в разправи. Нали вие сте чули? Нема къща без пушек, нема комин без пушек. Това са семейните разправи. Не участвайте в тия разправи, опушвате се. Опушвате се от тия разправи. Имах едно видение. Една маса наредена с чини. И една ръка ми ги показва. И казва, мълчание, търпение, покаяние. Това яще. Това яще. Мълчание, търпение и покаяние. Не дейте се препира, не се карайте, не оскърбявайте на Святия Дух, бе, брати и сестри. Не оскърбявайте Святия Дух. Така че Господ да даде откровение на тая сестра, ама не, тя ще търси някакво хубаво откровение, пък може да стане така, че и откровението да не е много хубаво. Нали, мога да ти казва, аз ти го казвам, постановление А. 400 беше 344 Централния комитет на партията от 57 година. Намери си го в интернет и го търси там. Те забраняват кръщаването на деца, забраняват религиозни обряди и комунист, който извърши такова нещо, естествено ще бъде изключен от партията. Един партиец казваше, дадох стотинка да се хвана, сега давам 1000 и не мога да се пусна. Брати и сестри, да се молиме за дъщеря ми Красимира. Бог да я помилва, да я доведе до покаяние искрено, да повярва и да се моли за своето спасение. И прошка на греховете и благословение от Бога и Бог да благослови Доротея. Христо и Христо. Двама Христоци. Бог да ви благослови, братя и сестри. Амин. Ще се молим за този дом, защото са вярващи. Сестра Здравка моли да я укрепим молитва за синът и Жори. Има камък в единия бъбрик, Господ да го премахне. Внучката Мария, пъпки по цялото тяло. Има нещо, се е натроило. За нея, за изправяне на гръбначния стълб, т.е. за Здравка, нормализиране на отайката. Ако ще Господ да се продадат, ако ще Господ да се продадат два магазина и един офис от блока, който е построил нейния син. Сестра Здравка ми се обади по телефона и казва, че е много притеснена, защото сънува умрелите. Много умрели са. Ами да ви кажа, аз ги сънувах, моите, нали, аз съм ми казал, че с сестра ми бехме 26 първи братовчеди и около 72.
И сега ги сънувам, че са ми дошли на гости и ги питам, дайте ми някаква работа. А тя се плаши, че може да умрем. Еми като умреме, нали ще отидем при Исус, какво се правят плащите тук? Ма няма да умреме, бе, не бойте се, бе. И аз си спомням сега, тия мои братовчеди, какво трябва, защо ги сънувам аз нощеска? Защото нещо съм съгрешил, или те са ми съгрешили. И аз какво трябва да правя? Господи, моля те за моите братовчети. Петър, Цветко, Димитър, Ана, другата Ана, Мария, моля те, ако нещо са съгрешили против мене, аз от сърце им прощавам, Господи, и те моля и ти да им простиш. Ако пък аз съм съгрешил нещо против тех, моля те да ми простиш. Това иска Господ. Да си оправим живота с живи и умрели. С живи и то трябва да прощаваме от сърце. Е да, ама той еди кво ми каза, еди кво, какво като ти е казал? Какво като ти е казал? И казвам, направи го това и ще спреш да ги сънуваш. И ще почнеш да сънуваш други неща. Сега, тая нощ, чух глас, който каза, не носете по църквите употребявани, износени дрехи и обувки. Защото това за мен е неугодна жертва. Носите ми жертви с недостатък. Каква жертва трябваше да донесем пред Бога? Каква беше жертва? Без недостатък. А ние оскъсана риза или панталон или нещо тук, слагате ги. Не му угодно на Господ. Ако искате да дадете на някой сиромак, идете там в магазина, купете му нещо и казвал съм и той е пример, където един брат подарил на един брат едни скъсани обувки и вечерта се моли и гледа с неговите обувки пред него. Погледнал нагоре Исус обут в неговите скъсани обувки. Жертва с недостатък. Ако искате да дадете нещо, дайте го, но дайте от най-хубавото, от най-доброто. Това, чувам, това ви казвам. Спрете да носите тук дрехи парцали на масата. Не му са угодно. Не му е угодно на Бога това. Ако искате да донесете или да дадете на някой, идете, заведете го в магазина, купете му и така. Да представим пред Господа Исуса Христа духовните и здравословни нужди на учителя Тончо. Успешно да мине концертът по случай патронния празник на училището, когато той и колегите му подготвят сестра Верка. Сестра Верка, не знам какво ще свират там, но той е патронен. Как се казва? Кой е патрона на... Как се казва? Еми, ако той е патрона, некой е антихрист. И Тончо ще свири там на антихристите. Предполагаме, нали, че или некой самоубиец. Ще се помолиме за Тончо, но да се подкрепете ме в молитва, брата и сестри, за покаяние. Смирение, мъдрост, ум, любов и разбирателство на моите деца и внуци. Знам, че Бог е верен, за Него уповавам и разчитам. Благодаря Му от сърце за подкрепата, ваша сестра. Сестра в Емилия. Сега, обади ми се един брат. Той е с майка му ми се бъде. Той е в Германия. Детето му е на 10 години.
Брат Петре, молете се за моя внук. Детето е много непослушно. Баща му казва, ако го удара, взимат го, взимат ми го. Такъв е закона по Германия. Още в България не са го въвели. Такъв е във Франция. Там във Франция една наша сестра е женена за французин и нейната дъщеря нещо майка и готвила и дъщеря е вика не пипай, казала на дъщеря си, абе не пипай бе, и я ударила по ръката. Тя се оплакала и я вземаха. Ева, ева. И аз отидах и викам, бе, къде си тръгнала бе, какво се оплаква, ти оставаш без майка бе, момиче. Къде си тръгнала? На 5-16 години беше тогава. На Данчето, Йорданка. На Йорданка дъщеря е. И... Нали, с майка й. Не обичаш ли майка си? И тя като се залете, като се засили, като прегърна майка си. Майко, прости ми. Какви са тия закони, бе? Абе, коя ще гледа детето повече от майката, бе? Коя е тая, която ще гледа детето ти повече от тебе, от майката? Какви са тия... Това са варварски закони, ще го вземе от майката да го гледа него, защото е ударила преди. Колкото е ударила? Е, отрепа я. И сега вика, аз не смея да го ударя. Не смея да го ударя, защото ще вземат сина ми. А той става все по-зъл. Става все по-агресивен и утре вика ще почне да ни бие. Моля ви се, молете се за децата ни, които са в Германия. Децата на българите в Германия. Добре. Сестра в Господа има здравословен проблем и моли да я подкрепиме, братя и сестри. Ще я подкрепим. Добре, ще се молиме, ако имате... Първо, има ли някой, който да прослави Бога? Да каже, болен бех, Господ ме изцери. Имах проблем, Господ ме изцери. Ами има, аз съм един от тех. Бех много зле. И вижте какво направи сега, Господ. Отидах на кардиолог. И кардиолога ми даде там някакви лекарства. Аз се разболех от грип 39, 38 ми даде температура. Вземах там някакво хапче, какво беше там. Температурата спана, намали се на 38, втори, трети път. Обаче реших да спра всички лекарства. И не взимам никакви лекарства. Температурата ми падна под 30 и под 36, 35,9. Ако падне под 33,4 вече изтивам и заминавам. Обаче какво стана? Спрех всички лекарства. За кръвно, за диабет, за други имах, взимах някакви, да, нали, да се опазва от кръвно, от диабет, прех всички лекарства. И от 3 дена не пия никакви лекарства. И тая сутрин си мера кръвното 135 на 78. Спираш лекарствата и кръвното се, се нормализира. Разбрахте ли ми какво става? А иначе сме като наркомани. Тичай, ей, взели лекарство. Вземай това. Да не си заспал без това лекарство. Обаждам се на моята лекарка, лична, и казвам, като бех болен, абе, температурата ми е такава, такава, тя вика, развален ти, вика, термометъра. Ама кръвното ми, викам, стига от 200, пада на 100 на 50. От 200 на 50 става на... А вика, развален ти, вика апарата. И накрая ми вика, а какво ме занимаваш, бе? Теб Господ те лекува.
Това ми е личната вера. Какво ме занимаваш? Теб Господ те лекува. Господ ми проговори чрез личната лекарка. Не се занимавай с лекарства. Не се занимавай с лекарства. Фърли ги. И благодаря на Бога, тая сутрин ставам 135 на 78. А винаги сутрин кръвното ми беше 180, 170, не знам колко, 210 и така. Разчитам на Бога и му благодаря, че съм тук на Амвона. Нали, въпреки някои откровения, че съм щел да си премина, нали, сигурно сте чули вече, че аз сънувах такъв сън, че се намирам пред една река, хората се дават в реката, плуват да минат оттатъка през реката, а аз тръгнах, отивам, ама там, нали, две жени ги фърлят в реката и те влачи ги реката и минават от други. Минали от друга, от другия край, от, на другия брег край. Ние се молихме за две момчета, едното беше в Брюксел ли беше, къде беше, и едно момче, което се е снимало там на някакъв влак, локомотив, и го ударило високото напрежение и то беше в кома. Обаче аз ги видях, двете момчета минаха през ръката и викат, ние си заминаваме. Молиха се, молиха се, молиха се и те умряха. И сега тия хора минават и отидат отсреща. Минават и отсреща. Обаче две жени ги натискат там реката, бутат ги в реката и реката отплуват и отиват отсреща. И аз отидах там и тия жени ме бутат и мене. И аз да влеза в реката. Аз се дърпах по едно време. Викам, абе, какво се плаша от тази река? Стъпих на реката и почнах да си хода по нея. И минах от тази страна. И викам, край. И аз заминам. А, викам, Господи, няма да стана. Няма да умра. Но ще живея и ще разказвам делата Господи. И така не можах да мина от тази. Така че не на всеки сън и на всеки... А? Още не иска да минеме. Ами още, Господ, не знам защо, ама брат Димитър е на 95, аз на 85, нали, вече сме на възраст, пише там за Фануиловата дъщеря, 84 години не престарял. Ма ние не сме чак толкова престарели с брат Димитър, нали, млади момчета сме още. И Господ ни държи. Защо? Той каза, защото му трябваме, нещо му трябваме, някой трябва да говори истината. Другите ги е страх. Страх ги е да кажат истината. Защо? Защото ами може да ги изгонат от работа, па него няма да го изгонат и мен няма да го изгонат. И ние ни говорим истината. И така, благодаря на Бога. Благодаря на всички вас, които сте се молили за мене. Молихме се за единия Тодор. Молихме се и за другия Тодор, днес е и ме рожден ден. Бог да ви благослови, да сте честити, да сте живи и здрави. Кази, брат Тодор. Благодаря на Господ, че ме е освободил от... Имаше по-рано една характеристика такава на личност на австралийски антиген. И с плюсове отбелязваха тая на личност. И при 3 плюса, след време, се казва, че остава завинаги в живота на човека следа от това. Никаква следа няма. Слава на Бога! Слава на Господ! Другото е автоимунни реакции от забавен тип. Някои са го чували това. Знаете, че имаше сестра, която се оплакваше от такова нещо. Това е много тежка диагноза. Но благодаря на Господ, тия 5% дето дават, че преживяват това нещо, Господ ги направи 100% за мен. Благодаря. Кажи, брат Димитър. Слава на Бога, благодаря на Господ, че доктор Димитър е открил очите и сега виждам прекрасно. Слава на Бога.
Друг? Седи, брат. Моли се за работа и Господ ми даде работа. Слава на Бога. Има такъв дух на отвърляне. Едно момиче завърши висшето си образование и никъде не може да намери работа. От всякъде я отвърля. Майка я доведе и като я доведе, аз изпомних. Когато това момиче се роди, нейният баща ми донесе да ме почерпи там бомбони и аз го попитах. А какво момче ли е момиче ли той? Ха! Пак момиче! Е, това е дух на отвърляне. И сега това дете не може да си намери работа. Ха! Пак момиче! Брат Цецо ми казва, отива на родилния там дом, да чуе кой е, да жена му е родила и казват му, имаш дъщеря. Е, слава на Бога! Таман като порасте, че помага на майка си. Нали? Слава на Бога! А до мене вика един офицер. И она от прозореца му казва там, докторката. И ти имаш момиче. И той носеше един букет. Удари букета на земята, ритна го и си замина. И какво? Нали майката е момиче, бе? Ами какво? Какво ритате, бе? Какво ритате? Защо? Ето бе, не искам такова момиче. Вие не може да не го искам. Господ ти го да. Сестра Мара Вирчева ми е казва. Нали? Петото ли дете е? Не знам кое е. Петото е Любка. Не го искам. Не искам Любка, не искам момиче, искам момче. Не го иска. Обаче вика, се роди момиче. И аз не го думам срещу, защо Господи, за кво ми е това момиче сега? Като си имам едно друго. Нали? Натка. Карабара казва, и я изстигнах до там, че сега Любка ме гледа. Синовете ме забравиха, големата дъщеря ме забрави, а Любка, дето не я исках, тя ме гледа. Разбирате ли какво става? Така че, момче, момиче, моля ви се, внимайте, младите, това е благословил Господ, това е дал. Така че има такъв дух на отвърляне, наистина има такъв дух. Но, какво трябва да правим? Отричам се от отвърлянето на родителите. И какво трябва да правим? Идвам при Тебе, Господи, и искам сега Ти да ме осиновиш и да бъда Твоя дъщеря и Твой син. И нещата се оправят. Това е, нещата се оправят. Имам още две сестри такива, които са искали да имат. Интересно и двете са имат сестри. Първите им деца на техните родители са сестри. И те са искали много второто дете да бъде момче. Обаче им се раждат пак момиче. И оплакват се от отношението и едната и другата на майката, на роднините, на родителите. Гледат към по-голямата, малката я гледат като, а пък тая малката едната се е родила пък такава с широки рамене, нали, и в таза е тесна като мъж. Такова, те това са искали и тя така се е родила. Обаче, много са разочаровани, че е момиче. Ама не може да се разочаровате, бе. Ама не може, бе, хора, бе. Не може. Каквото се роди това. Но не се бойте от това отвърляне. Господи, Ти да ме не отвърлиш. Ти да не ме отвърлиш. Баща ми може да ме отвърли, майка ми да ме отвърли, но Ти, Господи, нема да ме отвърлиш. И Той нема да те отвърли. Вярвай, че нема да те отвърли. Защо? Защото е умрял за Тебе. Неговата любов ние не можем да си я представим. Ние много те обичам. Много те обичам. Скъпа. Много те обичам. И скъпата, като ти каже една дума на криво и си готов да я удариш. Толкова много я обичаш. Нали?
Много я обичаш. Добре, ще се молиме сега, защото имаме и друга работа, да се изправим. Господи, стоиме в Твоето присъствие. Преди малко аз извиках, Господи, Душе Святи, ела между нас. И усетих, че Ти ме посети. И брат Панчо е чул, тук съм. Тук си, Господи. Благодарим Ти, че си тук. Славиме Ти и Те величаеме. Халилуя! Халилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи! Преди да бъдат написани тия бележки, Ти ги знаеш. Затова Те моля, моля Те, разгледай ги по-отделно като писмени молби и отговори на братата и сестрите и помогни им, кой каквото е пожелал да бъде изпълнено в името на Исус, да се прослави живия Бог. Слава да бъде на името Ти! Молиме Те, Душе Святи, в името на Исус, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, от крака на крака. Кой какъвто проблем има, разреши проблемите ни. Молиме Те, Душе Святи, тук си, вярвам на това откровение, което си дал на Панчо. Тук съм, защото аз усетих, че си тук. И затова Те моля сега. Изцерявай, премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай гърла. Изцерявай, премахвай високо, ниско, кръвно. Изцерявай диабет. Изцерявай, Господи, бели дробове. Изцерявай, премахвай грип. Изцерявай черни дробове. Изцерявай панкреаси, изцерявай жлъчки, изцерявай язви, гастрити, колити. Халилуя! Халилуя! Слава да бъде на името Ти! Изцерявай кости и стави, изцерявай мускули, изцерявай жили, изцерявай, Господи, слава да бъде на името Ти! Молиме Те за нашият брат Мирослав. И цери крака му, Господи. Молиме Те, Господи, за ония, които са по болничните легла. Молиме Те, Господи, приеми в вселенията на праведните нашия брат Красимир, когато Ти цери от рак на лимфите, утеши съпругата му, утеши роднините му. Тази сутрин той се е преминал. Ние вярваме и се надяваме, че Ти след като го изцери от рак на лимфите, си му простил греховете, но той не можа да опази изцерението. Но се надяваме, Господи, че поради вярата му, че Ти си умрал на кръста за него и си възкръснал за неговото оправдание, ще го приемеш в Твоите селения. Молиме Те сега, Господи, да благословиш нашите поплът роднини, да ги помилваш, да ги приведеш към себе си. Ние знаем, че си много милостив и много жалостив. Имаме няколко откровения за хора, които в последния миг на живота си повярваха и Ти дава откровения на нас и на техните роднини, че те са при Тебе. И затова Те молиме за тия, които се намират в тежко състояние. Изцери ги, върни ги в живота, им дай шанс и възможност да се очистят, да сключат мирен договор с Небесното Царство и да бъдат там, където си Ти. Молиме Те, Господи, за Криси, благослови я, миличката, съвършено я освободи, съвършено я чисти да бъде съвършено здрава. Милост, Господи, за Любомила, дай съвършено изцерение. Молиме Те за Владимир, съвършено изцерение. Молиме Те за Бойка, изцери бъбрици, изцери тялото й. Господи, помилвай Твоите люди, молиме Те за проблема на сестра Йоанна, побързай, Господи, за Твоята намеса в нейния проблем. Молиме Те за брат Панчо, за брат Христо. Молиме Те и за брат Димитър. Благодариме Ти. Ето той сега навършва сигурност. 95 години. Благодариме Ти. Господи, ние сме съгласни с него и двамата.
че границата ти си определил и тя е 120 години. Моля те да го благославяш и да го видиме, ние пак да го видиме, когато той е на 100 години и той да ни отслужи Господи, Господната вечера. Слава да бъде ни. Халилуя, слава да бъде ни. Благослови брат Панчо, благослови брат Христо, благослови сестра Розалия. Молиме те за тия домове, молиме те за Теменушка, молиме те за Петя, Господи, приведи това момиче към себе си. Молиме те за брат Антонио, Елия и Теодор, това момченце. Пази ги, Господи, моля те, Господи, за много наши брати и сестри са оплашени от този коронавирус. Ние те молиме, Господи, и аз вярвам, че ти чуваш молитвата ни. Нито един българин да не се разболе от коронавирус. България и по целия свят, демоне на коронавирус, в името на Отца, Сина и Святия Дух ти заповядваме, не се докосвай до българин. Отиви там, където Бог те определил място. Слава да бъде. Халилуя, слава да бъде името ти. Господи, благодарим. Молиме те, Господи Исусе, сега. Ние сме слаби, грешни човеци. Подхлузваме се. Ума ни блуждае насам натам. Лукавия се опитва да ни умотава. Молиме те да ни простиш всичко, каквото сме съгрешили от малки дечица до днес. Алелуя. Аз вярвам, че ти много ни обичаш. Ти си умрал за нас. Ти си верния ни приятел. Ти си пролял кръвта си за нас. Господи, прости им на уния лъже пастири, лъже учители, които говорят против Твоята майка. Защото Твоята кръв се образува в нейната утроба. Твоята кръв е същата кръв, кръвта на Дева Мария. И Твоята кръв е, която ни очиства от всеки грах и от всяка неправда и беззаконие. И затова те молиме сега да ни поръсиш с Твоята кръв. И да ни очистиш от всяка неправда. И да ни очистиш от всяко беззаконие. И да ни очистиш от всяка наследствена обремененост от кръвнина. Да ни очистиш от всяко престъпление. Господи, очисти ни, Исусе, защото Твоят баща, Творецът и Господарът на Вселената заявява Божието Слово. Аз съм Йехова Израилевия Бог и ще накажа всяко престъпление, за да не бъдеме наказани. Господи, очисти ни с Твоята кръв и прости греховете ни. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Те и Те величаеме, Свята Тройца, един Бог в три лица. Молиме Те за България. Опази България, Господи. Ето, не се изпълниха пророчествата на японците, че на 6 март ще стане катастрофално земетресение в София. Днеска сме 7 март. Няма катастрофално земетресение. Господи, молиме те да опазиш града ни, страната ни от катастрофални земетресения. Ти си, който ще ни опазиш. Японците не могат да ни опазят, но ти можеш. И затова те молим. Опази България. Опази страната ни от бури, от торнада. Ето, виждаме по света. Събарят покриви, събарят къщи. Ние те молиме, Господи, да ни дадеш благодарни сърца, да ти благодарим, че сме се родили в този земен рай България и да си обичаме нашата страна. Господи, защото ти си благоволил на българите да дадеш този земен рай. Слава да бъде на име. Халилуя, слава да бъде на името ти. Благодариме ти, Господи, славиме ти и те величаеме. И сега желаеме всички да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме. Отче наш,
Господу Сину Небесата, да се святи Твоето Твое, да дойде Царството Твое, да бъде Твоето Твое, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и Дева Мария за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Святого Господа животворящия, който от Отца изхожда, Комуто се поклане и го славне на равно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме Те, Душе Святи, освети тези дрехи. Вярваме, че Си тук, усещаме се, че Си тук и ние Те молиме, Господи, освети тези дрехи. Освети хората, които ще ги получат. Придружавай тези дрехи, Душе Святи, и когато бъдат облечени, изпълни ги със силата Си, и пропади и възпрасни всяка тъмнина от живота на тези хора. Болестни духове, когато тези осветени дрехи бъдат поставени върху телата на нашите брати и сестри, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, отивайте там, където Бог е определил място. В името на Исус. Амин. Така, може да седнете, да чуем, ако има нещо, някакво откровение. Когато призова Свети Дух с и Господ призова да научи със своята кръв, непрекъснато идваше благодат. Значи ни очистил. Прощаване греховете. И друго имаше, другите се неясни, няма да говоря. Само искам да благодаря на Бога за нещо такова. Ти каза да благодаря на Бога, ако нещо не е изцелил. Но аз искам да му благодаря за това нещо, че ми помогна в една... Разбира се, не само за една работа. Разбира се. Аз съм учил и за шофьора, и за монтьора, и за други работи. Обаче скоро не бях работил монтьорска работа и ми се наложиха там няколко болта да ги развия. Неще. Пушаха се, мола, чука, бия, мола се, бия, чука и се отвиха. Слава на Бога. Като не върви, помолете се и то ще търви. Амин. Аз искам да благодаря на Бога, защото просто чува молитвите ми.
Когато брат Петър казваше, че има жестоки нападки, нападения точно преди службата, и аз просто реших да се помоля, не само за него, и за всички, които идват на служба, да бъдат защитени. И ето нещата се случват. Когато повярваш, просто имах видение за брониран войник, за войник, който е с оръжие и пази, за това, че стрелите на магиосници и всякакви други се чупат в щита на вярата. И бях изключително радостен. Опитваха се да стрелят, да гърмат, но нищо не се получи. Слава Богу, богослужението върви и дай Боже да върви. Амин. За бележките. Виждам един бял гълъб, който се разхождаше по земята, и брат Петър като дигна бележките и гълъба излетя. Вашите бележки са пред престола на Бога. Вярвайте. За Красимира. Значи виждам животно рак, не болестта рак, а животно рак, което се движи. Има опасност да бъде ощипана по някакъв начин, да внимава. За онова дете, което е непослушно в Германия, виждам едно черно куче, средно голямо, което се движи напред, назад, нервно е. Нервно е кучето, не знам. Така, за сестра Йоанна. Значи миналия път, понеделник, имах един стар касов апарат и после като си бях вкъщи последните дни, ми се дава, че трябва да си реорганизира финансите. Отрава? Да си реорганизира финансите. А сега виждам в училищата, още от първи клас, има едни големи дървени сметала. И виждам едно такова сметало. Японците много използват такива сметала, не знам защо. Виждал съм ги, че много употребяват сметала. Нещо трябва да направи. Да се молим, Боже, благослови финансите. Финансите ми благослови правилно да се, да ги управлявам правилно. За очистване на, да бъдем очистени от неправда. Значи виждам хора, които се къпят в река. Знаем, че кръщението става в чиста вода, така че да си помислиме какво се случва, не само в физически, но и в духовен аспект. И за дрехите виждам една жена в национална носия, която носи погача. Това според мен е благословение, но не знам, нямам точно обяснение. Тази жена е църквата и тези хора трябва да дойдат в църквата. Нали, защото ние ги предлагаме, а те могат да ходят, нали, и като отидат на друго място и отидат по съвета на нечестивите, ще си имат проблеми. Ако отидат събранието на присмивателни, после пак ще имат проблеми. Така че водете ги, канете ги, не казваме на Булина Левада, точно тук, на църква. Търсете Господ, търсете общение с Господ. Християни, който не ходи на църква, той не е християнин. Това не го казвам аз, аз го чух. На сън ми се каза, християнин, който не ходи на църква, не е християнин. Той не общува с тялото Христово. Той е отрезан от един. Ръката ми не е в тялото. Кажи. Аз пропуснах за Тодор Стругаря да предложа, защото той се оплаква от много високо кръвно, над 200. Кой? 210 и 15. Тодор Стругаря и не може да идва тук. За Тодор. Тодор? Да се молиме. Да, високо се кръвно? Много, да. Над 200. Да му кажа да се моли после молитва. И аз имах 200 на 100 и сутринта е 130 на 78. Ама каза, че пие лекарства и не може да постои. Ема то тия лекарства ще го натроят, но той нека се пие, да не вземи сега да ме послуша и да дигне 250 на 100. Чувам,
лекарствата, аз който аз съм бил по-малко, хлоп Василин и се казва, аз не мога да помня. Половинка и то е нормализиран. Но има случай, когато пиеш лекарства, но кръвното не падаш. Значи има друга причина, има проблем. Има процес, некъде в тялото. Нали? Некъде в тялото има процес да се молиме Господа го изцели. Може да е от бъбреци. Възпаление на бъбреци и да дигнат кръвно. Нещо друго, възпаление. Така че това не е наша работа. Ние не сме доктори, не мога да кажа, но ние може да се молим. Всяко възпаление, всяка болка може Господа да изцели. Но това казвам за себе си. Немощен съм, не мога да хода. Обаче ми виждате тук, че стоя 2-3, колко часа е сега. От колко часа станахме, вече 3 часа. Ако дома стоя 15 минути, трябва да седа. А тук Господ ти дава сили. Значи идвайте тук. Идете на църква, където и ще да е. Ходете на църква, бе хора. Ходете на църква, там в църквата е Господ. Там ни чака Той. Да ни благослови, да ни помилва, да ни докосне, иска да ни докосне. Това е спасението. Така и за Тодор. Ако тук не може да ходи, може да на 100 метра да има друга църква. Да влезне там и да слуша и да се моли. Кажи му да ходи на църква. Това решава проблема с високото кръв. Сега е благодатно време за молитва и пост. Молитвата и поста са най-добрите лекарства и изповедта по мирния договор. Бъдете благословени. Друг има ли? Добре. Има, има. О, добре дошъл. Здравей. Добре дошъл. Аз се представям като трябва да казвам. Добре, няма знам, че Бог е. Ето, като тук е. Добре, става така, добре. Като се помолихте за това Бог да изцерява болести, всякакви болести да. Нали, на хората и някаква такава четка, която минава насякъде по всичките, за всичките болести и така сякаш помазва с нещо като оранжева боя или нещо такова вече. С някаква боя някой минава и помазва. Ами... Има нещо, искам да ви кажа, извинявай, че малко ще те прекъсна. Сънувах сън, че върва по една поляна и срещу мен лети една кола. Интересно, аз не се оплаши. И колата лети точно срещу мен. Точно срещу мен. И като стигна до, на 2 метра до мене, трес, удари се в нищото. Удари се в нищото, но тогава ми се отвори да видя, че аз съм брониран около мене с някаква броня невидима. Когато сънувах сън, че двама ангели слезнаха от небето и казаха, че са пратени в доктор Лонг, за да изцелят болните, но не са могли, защото те са говорили през цялото време на службата против православните и ангелите не са могли да ги изцелят. Тогава ги видях в такива скафандри, грамадни скафандри, че те слезнаха двамата в такива скафандри. Тая кола, която ме удари, се наклони наляво и отиде при едни 5-6 дни. Може би 10 души, облечени в оранжеви дрехи. В оранжеви дрехи. И тогава Господ ми каза, в България има скрита оранжева гвардия, която, запомнете това, която развращава младеща на България. Горко им. Скрита оранжева гвардия. Знаете ли оранжевото цвете, това знаме, на коя държава е? Холандия. На Холандия. Знаете ли защо си смени името Холандия на Нидерландия? Защото в Холандия всеки месец се подават
стотици молби за евтаназия. Знаете ли на какви хора? На проститутки и на геове. Нали са много щастливи? Защо искат евтаназия? Какво значи евтаназия? Да им ударат по най-жреца и да умират. И да умират. Ето е тая оранжева гвардия, понеже каза. И сега, аз сънувах сън преди, не знам, една седмица може би, че върва с една жена. И тая жена вика, отивам на събрание. А вика, ти къде си тръгнал? Ами аз отивам при баща ми. Сърна ми, баща ми моя, нали, биологичен баща е починал. Вика, ми аз ще дойда на събрание, върва с нея хубава жена, пълничка, закърглена красавица. И казва, ами аз казва си имам приятелка. Ето, само една приятелка ли имаш? Ма не, аз за тая приятелка мисля да се жена, вика. А как се жениш ти, бе? Ти си жена. Как се жениш за жена, бе? Ти си жена. А, ма ти не знаеш ли? А, не знаеш ли? И влиза в една сграда. Много голема сграда с големи такива гради, наредени гради. Влиза в сградата и сградата пламна. И се запали. И панаха да падат ония гради отгоре. Стана пожар. На други ден казаха, че църквата, 50-ната църква в Казанлък се е запалила. И помолиха по телевизията църквите да съберат помощи, за да могат да се възстанови и изцери църквата. В тая църква има хора с извратен секс. Нека ме чуе пастер Яламов. И да изградите и втора църква, и тя ще бъде съборена като Содом и Гомор, ако има такива хора. Сега тая оранжева четка, може би е на некой тука оранжев лидер, който се опитва да съблазнява някой от младите, а и от старите. Господ да го смъмре! И затова ви казвам, внимавайте къде ходят синовете ви и дъщерите ви. Знаете ли къде ходят? Знаете ли какво правят? Оранжевата гвардия. Организират събрания по ресторантите. И знаете ли още къде? Да пушат нергелета. Това е техна работа. Да пушат нергелета, запомнете. Ако вие ходите и още нещо, и пури. Пушат пури. Ученик в остров клад запалил пуда. Колкото пуша. И сега, пушенето на цигари, пиене на алкохол, наркотици. Какво е това? Порок. Пороци. Какво е това? Престъпление. И Йехова Израилевия Бог ще накаже всяко престъпление. Не се заблуждавайте у нея, които пушите нергелета, пушите пури, напивате се, че ще ви се размине така. Че ще да се покажете колко сте велики, като запалите една пура. Леле, колко сте велики. Какво е това? Помна, един брат Димитър е разказвал. Идва в тех един брат и казва, трябва да ме приемете, защото така казва апостол Павел. Като приемете някой път, без да знаете, приемете ангели. Обаче този брат е бил с лула. И баща му, брат Димитър, му каза, е хубаво, хубави ангели с чибуци в устата. Може ли ангели с чибуци в цигари и в пури? Продължавай. Не знам, внимавайте, некои от вас ще бъдат мазнати, младежите особено, от тия нечестивци от оранжевата гвардия. Има в България тайна оранжева гвардия на содомци и гоморци, които развращават младеща, които карат момчетата да опитат, които карат момичетата да опитат,
които пращат техни агенти и агентки да развръщават младите. Пазете се, момчета и момичета. Пазете се! Не се доверявайте на непознати хора. Не се доверявайте. Казвай на там. За Криси или Крисия, не знам. Да. Криси или... Да, Криси. Ето е така. Да, да. Нещо като, нали, черно и бяло такова, където има, продават ги по разни такива магазинчета и от те се въртат и всъщност от тях висят таки пера, други работи и така се върти по някакъв начин. Ами някаква играчка има, която я върти лукавия, нещо, Панчо пък имаше някакво кученци, со стана плюшен, да? Мишле, бяла мишка. Мишка, която стана плюшена. Не е нещо страшно, но е лукаво, което е подвежда и тя се дразни след. Тя се дразни, защото трябва по-усърдна молитва за Криси. Ето, дават се откровения, но по-усърдна молитва Господ да ни открие какво има в този дом, каква е причината да бъде очистена от тая мишка. Каква е тая мишка? Това е дух някакъв, който не е опасен. Криси, не е опасно. Не е опасно, но те лъже. Да, и те дразни. Не, нищо. Аз какво не се плашат мишките. Но не се бой. Да. Давай натам. За брат Димитър се подаваше една такава дебела библия, която се... чисто нова библия с дебели, да, меки корици. От една така чанта се подаваш, не знам какво това. Брат Димитре, има видение за тебе. Подава ти се една хубава нова Библия. За защита от коронавирус, той имаше някакъв друг език, забравих. Защита от коронавируса, нали, да защитава... Се молихме, да? Да, еди, стоп, знак стоп. Просто. Знак стоп. Когато сме се молили Бог да опази българите от коронавирус, вижда знак стоп. И, нали, пак се молихме за България и така се очерта като едно сърце отдолу, нагоре, надкоро. Едно голямо сърце за България. Бог има сърце за България. Бог обича България. Обаче има грипна епидемия, това знаеш. Добре, Панчо. Ще гониме и той дух на грип да се маха от България. И ще искам, да, казвай на там. Вали. За дрегите, нали, да, там има, където е забранено, нали, черп с костите, да, се появи първо такъв знак. И след това, нали, плащеница с образа на Исус. Нали. Първо черп и кости и после плащеницата на Исус. С образа на Исус. Да. Сега. А ако тия хора, които носите дрехи и носят череп и кости, много ви моля и свърлете ги. Димчо е тука. Той каза на сестра Марта да изсвърли тия буклуци. Некакъв сатана имаше. Изсвърли го, това ви носи проклятие, бе. Ма как може сатана да го държиш в дома си? Череп и кости, свърлете ги тия дрехи, свърлете тия обувки. Това се прави умишлено. Умишлено, мисля, че моята племеничка е казала на тия, които ги продават там по Африка, тия черния, бе, кой ще го купи това? А, не, спокойно. Има си. Ще го, има кой да го купи. Има кой да го купи. И народа глупа. Модерно е череп и кости. И за кого ти? И да благодаря на Бога, искам за това, че, нали, така ме пази, ми помага и прави... Слава на Бога! Ти мислиш ли да се завръщаш или предоставаш? Да, ще се връщам, но му благодаря за това, че на работата сега започвах нова работа, работа с много машини и така ме предпази, и живота ми предпази, и здравето, и така... Слава на Бога! Продължаваме да се молиме и за него, и за всички наши българи, брати и сестри в Германия, в Италия, в Англия, в Испания, навсекъде Бог да ги пази. Амин. И за това, че като, нали, заминах с самолета, трябваше, подведоха ме, че може на същия ден да чекирам билета. Да. То се оказа, че не може. И там няколко човека с много проблеми имаше, които се разправяха дълго време. Те казаха, не, трябва да си платите нов билет.
И аз, за да го платя, трябваше да си дам всичките пари. Обаче, да, просто така попитах, има ли друг начин и възможност, нали, момичето, което беше там, и тя каза, добре, чакай за малко, отиде до нейния шеф, говори нещо с нея, и с него, и той, нали, той разрешил, и тя ми даде някакъв билет от нея и каза, нека това да бъде нашата малка тайна, нали, то сега с камерата няма да е много, но слава на Бога, че... И се разреши проблем, да, иначе трябва да вземат всички пари. Да. Ей ми, Господ милостив. Да. Добре. Да. Има ли друг някой? Ако няма, брат Димитър е на линия. Казвам, че сме заедно. Малко съм, годин пей. Бяха на извържане венчание в Правобайгарска църква. Имаше гости от Испания. И за това, което съм говорил, един испанец, пазенец, вика, доволен остава, защото имаше преводаци. Светите пророци, и чухме нещо, чете дали Стария Завет? Или го пренебрегваме? Пренебрегваме. Стария Завет. Тук, там, което ми е интересно, а трябва на всеки. Четете Стария винаги. Защо? Какво казват пророците? Как наричат Бога те? Това, което ние не го правим. Велики и страшен Бог. Това е основното изявление на всичките. Страшен Бог. Пояжда всичко, което не е свято. И сега следвайте тези бедствия, които стават настрани, в страните. Те са резултат от греховете на човеците. Ако сте забелязали, почти всяка година има пожар в Калифорния. Защо? Всяка година има пожар. Какво е там? Какъв е центъра? Какво си? Холивуд. Какво? А, Холивуд. За какво правят? Развръщават света. Ето. И всяка година има пожар. Всяка година. И сега защо има коронавирус? Център къде е? Китай. Защо? Город светиите. Има в Стария Завет. Именно Бог определя. Има една граница, до която може да вършим нечест. Ние сме свободна воля. Обаче границата той е определил. Не може да преминаваш. И после си че, ама защо така? Ма нали така, нали ни уши вярваме, защо става тези? Има една граница, Бог е, аз я определям като граница на нечестие. А Господ е казва, върхът на беззаконието. Знаете ли къде е тази граница? Ма Бог е определен. Битие 15 глава. Ама ние това Стария Завет не го чете много. Битие 15 глава, Бог казва на Авраам. Още го няма държавата. Твоя народ, казва, ще бъде поробен. Защото и ще се върне тук на тази земя, която аз те давам. Защото беззаконието на морците не е стигнало границата. Не е стигнало върха. След 400 години ще стигне върхът и той народ трябва да се очисти. И защо казвате ме, Бог е несправедлив? Може и там заповядва какво? Деца, мъже, възрастни, всичко жени, всичко да се очисти. До тук можеш да вършиш беззаконие, но тук вече няма. И за какво да се очисти? Да се очисти земята. Защо стават тези земетресения, тези неща в тази земя? Защо? Ами, земята вика, избълва жителите си. Тя е усферена, тя не може да търпи този кръв, който е пролена в тази земя. Какво казва Бог на Каин? Братът това и кръв вика към мене. Знаете ли колко братова кръв е пролена на тази земя? И тая кръв вика към Бог Отец. И какво да прави? Ами, той е справедлив.
защото наказва беззаконие. Не може да вършиш беззаконие и да не бъдеш наказан. Дали си вярваш, дали си не вярваш, няма значение. Щом вършиш беззаконие, ще бъдеш наказан. Това пише Словото. Той е Бог, е огън прояждаш. Той изчиства грехът. И сега ние ще си спомним за това нашия Бог, Господ Исус Христос, който именно понесе това наказание за моят, за твоят грех. Това е същността, която Христос ни задължи да помним, че Той понесе наказанието за моя грех, наказанието за твоя грех. Той го понесе. Защо? Защо Божия закон е съвършен. И Божия закон е свят. Никой не може да го нарушава. Христос каза, като грешен като ме, ама грехът се наказва. И беше наказан. Заплати наказанието за мен. Плати наказанието за вид. Той умра за мен, за теб. Няма да умираме, защото вярваме, че умра за нас. Има презумпция в правото. За едно престъпление, едно наказание. Повече няма наказание. Едно престъпление. Христос понесе наказанието за моето, твоето престъпление. За моето и твоето престъпление понесе наказанието. Аз няма го носи. Той го понесе. Аз съм свободен. Това, ние сме свободни от този закон. Но не може да съгрешаваме по другите, да вършим престъпление, защото ние сме вън от закона. Няма такова нещо. А Христос иска да помним, че Той е платил, понесъл всичко за нас и заповядва на, в своите нареждани в пустини. Това правете за моя възпомена. И затова вярващите в този свят, където да се намират, ще се събират у хлябът и виното, да си спомнят за смъртта на Господ Исус Христос. Това е общението, което вярващите имат. Ние сме свързани чрез кръвта на Господ Исус Христос. Кръвта носи на всяка една клетка храна. Тя свързва цялото тяло и го храна. И всичките вярващи във втори свят са свързани чрез кръвта на Господ Исус Христос. И са свързани с Неговата свят. Участваме в хлябът. Изливаме вината. Това Христос си да помни. Той понесе всичко и ни го дава даром. Това е Божията благодат. Получава всичко за нищо. Ама това е за нищо за мен. Моето спасение. Коства смъртта на Господ Исус Христос. На Божия Син. Бог жертва Сина Си за мен и за теб. А ни дарява вече и живот. Това е Божията благодат, изразена чрез Неговите страдания. И се събираме, заедно да общуваме, да си спомним за смъртта на Господ Исус Христос. Няма извън църквата християнин. Няма, сам християнин няма в този свят. Или е в църквата, или не е в църквата. Защото църквата е неговото тяло. Ако си в църквата, ти участваш в Божите благословения. Но ако не си в църквата, ти си извън тези благословения. Защото ние се... Ама може, Бог е навсякъде, може навсякъде. Ама Бог е казва къде да? Не навсякъде. А казва, че е в... между людите, които вярват, които са събрани в неговото име. Той е там, посред тях. Не казва, че и насякъде, къде той да бил да вярваш. Той бди над своите вярващи. Той иди, пази ги, защото да са в него.
ние в Христа сме спасени. Христос в нас сме осветени. Това е, което прави Бог в църквата. И ако искате да израствате в вярата, трябва да сте в църквата. Да слушате изясненията. Онова, което пастир и проповедник дава чрез Словото. Знаете ли какво е поклонение? Защо отивате в църква? И там става поклонението на Бога. Няма другаде. В църквата е поклонението на Бога. А Господ иска да му се поклане. Поклонение. Хваление, благодарение, молитва, четене на Божието Слово, разясняване на Божието, участие в Господния трапеза и жертване. Да дадем, знаете ли, в Изход, мисля, че беше 300 глава, никой да не се явява пред мене с празни ръце. Значи жертваш. Бог е жертвал себе си. Иска да жертваш ти. И тук брат Петър, даваш на Бога. Какво се дава? Какво Бог иска? Първите плодове. Защо? Те са най-хубави. Те са най-еди. Бог иска от тях да му даде. Не от нещо, което... Първото за Бога. Ако липсва нещо, хваление, благодарение, молитва, четене на Божието Слово, разясняване на Божието Слово, участие в Господна вечер. Значи не е поклонение, нещо липсва. И тези неща къде стават? В Божия дом. Като се събрат светиите. И така, Бог е обаче окън поеждаеш. Ние малко не приемаме тези неща. Защо? Това е проблемът на съвременните християни. Не вярват в истинността на Божието Слово. И заобикаляме Слово. Ама вика, това значи така. Пас имаме цяла наука в богословието. Екзегетика, обясняване на думите. Какво значи ли? Еми ти си значи това, което Бог е казал. Някои думи не значат това, което четем, а има духовна същност. Какво казва Христос? Думите, които ви горе. Какво? Дух са и живот. Това е същността на Слово. Духът, който Бог е сложен. Разясняваш ли Божието Слово? Трябва да спазваш духът на Словото, не буквата. И тогава ще разбереш. Как ще стане това? Ами духът е вътре в тебе, духът действа в тебе. Ние имаме претенции, че сме кръстени със Святия Дух, че имаме Святия Дух, а па се оплакваме, че не разбираме Словото. И защо? Какво казва апостол Бог в Словото си? Ще излее от духът си и какво ще стане? Ще ви направя да разбирате ми Словото. Ми твърдиш, че си кръстен със Святия. Еми защо не разбираш Словото? Значи духът не е в тебе, някой друг вътре действа. И така, Христос ни свързва чрез слава, който ни освещава. Христос ни свързва чрез кръвта, която ни очиства от всеки грех. Това е, което ще си припомним, че Христос понесе греха, проля кръвта си, изчистване от всеки грех. И ни освещава, за да бъдем святи. И Христос иска да си спомни. Тези благодатни средства Христос ни ги е дал. Постоянно да участвам в Неговата трапеза, да пазим себе си от греха. И така, през нощта, когато Христос бе предаден за хляб, благослови, разчупи, че вземете ящи. Това е моето тяло, което за вас се преломява. А след вечерята взел чаша и рече, пийте от нея всички, това е моята кръв, която за вас е кръвта
на Новия Завет. И влизаме в Божият Завет чрез участието в Неговата Господна трапеза, която Той ни даде. Постоянно да участваме в Неговата святост, да участваме в Неговата прощение, да очиства грешите чрез кръвта си. И така, през нощта, когато Христос бе предаден, се хляб, благослови речи. И не ходящи, това е моето тяло. Нека да благослови за тяло. Баща наш небесен, Царек, си ти благодарен за тази скъпа жертва, която ти даде за изкупение на нашите грехове, за почистване на нашите нечестия. Господ Исус Христос е повесен на Голгофския кръст и както бе издигнато Неговото тяло, ние издигаме този хляб, Отче благи, и ти се молим, благослови освети хлябът. Благослови освети людите, които ще вземат Неговото. Това молим в Неговото. Амин. И през нощта, когато Христос бе предаден за хляб, благослови, разчупи и речи, вземете и ясте, това е моето тяло, което за вас се дава. Тялото на Господ Исус Христос, което за вас бе било, ясте с благодарност сърцето след душите, което вярва в мене, да ме получи. И има вечен живот. Аз съм хлябът на живота. Душите вядоха манно в пустинята и умряха. Този е хлябът, който слиза от небето, за да яде някой от него и да не умре. Аз съм живият хляб, който е слязъл от небето. Ако някой яде от този хляб, ще живее до века. И хлябът, който аз ще дам, е моята плът, който аз ще дам за живота на света. Истина, истина ви казвам, ако не иде някой плътта на човешкия си и не пие кръвта му, нямате живот в себе си, който се храни с плътта ми и пие кръвта ми, има вечен живот. Тя ще го възкръси последния ден. Защото моята плът е истинска храна и моето кръв е истинско питие, което се храни с моята плът и пие моята кръв, той ще преботва в мене и аз в него. А след вечерата Исус се чаща благословича, пийте от нея всички. Това е моята кръв, която се полива за прощаване греховете на мнозина. Нека да благодарим за чаща. Отче святи и праведни, благодарим ти за тази скъпоценна кръв, пролята от твой възлюбен син на кръста. И ти се молим, благослови освети и чаща. Благослови освети людите, които ще пият от нея. Нека тя да бъде за прощаване на греховете. Защото ти казваш словото ти. Кръвта на Сина му, Исус Христос, ни очиства от всеки грех. Благодарим те, слава ми. Благослови освети чаша. Благослови освети людите, които ще пият от нея. И както не доставаш да участваме в страданията, да си спомни за смъртта на твой възлюбен син, да участвам в неговата трапеза. Алилуя. И ти се молим да ни удостоиш, алилуя, да участваме в неговото царство. Това молим в неговото име. Амин. И Христос благослови чашите, че пийте от нея всички, това е моята кръв на Новия Завет. Кръвта на Господа Исус Христос, която беше проклята
пиете с благодарност от Тата и душите, който се храни с моята плът и пие моята кръв, той пребъдва в мене и аз в него. Както живият Отец ме е пратил и аз живея чрез него, Отца, така и вие, който се храни с мене, ще живее чрез мене. Този е хлябът, който слезе от небето. Он е, който се храни с този хляб, ще живее вечно, а не както бащите ви ядоха и умряха. Небесата разказват славата Божия и просторът възвестява делото на Отцете. Ден на ден казва слово, нощ на нощ изживява знамя, без говорене, без думи, без да се чуе гласът. Тяхната вест е да докраждат на земя, сина да докраждат на земя. Ден на ден казва слово, нощ на нощ изживява знамя, без думи, без говорене, без да се чуе гласът. Тяхната вест е да докраждат на земя. Законът Господен е съвършен, възвръща душата. Повелите Господен са прави, веселят сърцето. Заповедта Господна е светла, просвещава очите. Законът Господен е съвършен и желението Господне е право, дава мъдрост на простия. Думите на устата ми и размишлените на сърцето ми нека бъдат угодни пред Тебе. Господи, кънера моя, избавителю мой. Мъзен оня човек, който не ходи в пътен по съвета на нечистивите, не ходи в пътя на крещите, не седи в събранието на пресмивателите, но се наслаждава в закона в Господа. Ден и нощ се получава от него. Ще бъде като дърво, посадено при потоци води, което дава плода си на времето, чето листо не повегна. Не така са нечистивите. Те са като плявата, която вета отвява. Затова нечистивите няма да осъди са. И то грешникът събора на правите. Господ наблюдава пътя на правите, а пътя на грешника ще бъде погибъл. И на кого се открива Истото Господа. Израсна пред Него, което отраст корен от сухо земя, като отрасло. Нямаше благообразие да да го гледаме, нито красота да да го желаем. Презрян от хора на човеците. Човек на скърби и навикнал на печала. Презрян бе и за нищо го не считал, но той понесе печалта ни. Със скърбите не се натовари, а ни го счетоме за ударен, поразен от Бога и наскърбен. Той бе бит поради нашите престъпления, бит поради нашите беззакония и с неговите рани ние се изцелихме. И Евангелие с Матей е записал след вечерата и спяха хим и слязал на Йонска. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя.
Нашия Господ Исус да ни усъвършенства във всяко добро нещо, за да вършим Неговата воля, като действа в нас това, което е Нему угодно, чрез Исус Христос, кому да даде слава у вечни векове. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С децата ни. Амин. С църквата си на това място. Амин. С Христовата църква по целия свят. Амин. Сега и всякога. Амин. Амин. Амин.